Thank you.
Prvo zborno poslanje na sveti apostola Ivana Bogoslova, glava četvrta. Възлюбени, не на всеки дух вярвайте, а изпитвайте духовете, дали са от Бога, защото много лъже пророци се явиха в света. По това познавайте Божия дух и лъжливия дух. Всякой дух, който изповядва, че в плът е дошъл Иисус Христос, е от Бога. А всякой дух, който не изповяда, че в плът е дошъл Иисус Христос, не е от Бога. Това е духът на Антихриста, за когото се слушали, че иде, па и сега е вече в света. Вие сте от Бога, че да, и сте ги победили, защото Той, който е във вас, е по-голям от оногова, който е в света. Те са от света, затова и по-светски говорят, и светът ги слуша. Вие сте от Бога. Ние сме от Бога, който знае Бога, слуша ни. Който не е от Бога, не ни слуша. По това и познаваме духа на истината от духа на заблудата. Възлюбени, нека любим един другиго, защото любовта е от Бога. И всякой, който люби, е роден от Бога и познава Бога. Който не люби, той не е познал Бога, защото Бог е любов. Божията любов към нас в това се види, дето Бог проводи в света своя единороден син, за да бъдем живи чрез него. В това се състои любовта, че не ние възлюбихме Бога, а Той ни възлюби и приводи и проводи Сина Си да стане омилостивление за нашите грехове. Възлюбени, ако Той ни възлюби Бог, и ние сме длъжни един други, и ние сме длъжни да любим един други. Бога никой никога не е видял. Ако любим един други го, Бог пребъдва в нас. И любовта му е съвършена у нас. Че ще пребъдваме в него и той в нас, узнаваме от това, дето той ни е дал от своя дух. И ние видяхме и свидетелстваме, че Отец проводи Сина Си за Спасител на света, който изповяда, че Исус е Син Божий, в Него пребъдва Бог и Той в Бога. И ние познахме любовта, която Бог има към нас, и повярвахме в това. Бог е любов и който пребъдва в любовта, пребъдва в Бога и Бог в него. Любовта у нас се затуй съвършенствува, за да имаме дразновение в съдния ден, защото както е Той, тъй сме и ние в този свят. В любовта страх няма, но съвършената любов пропъжда страха, защото в страха има мъка. Който се бои, не е съвършен в любовта. Ние го любим, защото Той по-напред ни възлюби. Който каже любя Бога, а мрази брата си, лъжеце. Защото който не люби брата си, когото е видял, как може да люби Бога, когото не е видял? И ние имаме от него тая заповед. Който люби Бога, да люби и брата си. Амин. Възлюблени, не на всеки дух вярвайте, защото много лъже пророци излезнаха в света. И ние сме предупредени от Божието Слово, от Господ Исус Христос, че това ще
ще се случи, че ще се появят много лъжепророци и още на така наречената проповед на планината Господ говори и казва: пазете се от лъжливите пророци, които дохождат при вас в овча кожа, а отвътре са вълци и грабители. По плодовете им ще ги познаете. Бере ли се грозде от тръни и смокини от репи? Тъй всяко добро дърво дава добър плод и всяко лошо дърво дава лоши плодове. Не може добро дърво да дава лоши плодове и лошото дърво да дава добри плодове. Всяко дърво, което не дава добри плодове, не дава добър плод, отсича се и се хвърля в огън. По това ще ги познаете лъжливите пророци от добрите пророци, от лъжливите учители от добрите учители. Какво правят вълците? Вълците гледат да откъснат някой овца и да я разкъсат, да я унищожат. Какво правят грабителите? Ограбват. Ограбват. И затова ние трябва да сме наясно и да знаем какви са нашите учители и пророци, които идват между нас. Знаете, един случай в един град в Южна България, отиват лъже учители и лъже пророци, представят се за апостоли и там си събират десетина сестри, започват да идват, да ги посещават и започват да проповядват, да пророкуват, да тълкуват и казват: Господ казва, че трябва тук, като идваме, да ни осигурите пържоли. И сестрите забират пари, купуват една свиня от 200 кг, правят пържолите, пророците идват, ядат, пият и се свършва прасето. И тогава те там повечето пенсионерки и пенсионери вика: ние не имаме пари за друга свиня. Е, тогава чао. Какви беха тия пророци? Представили са се като апостоли. Апостоли, знам, че ще разсърда някои хора, но ние чухме какво е станало във Варна. Нали идва един белик евангелизатор, Бени Хим, и от амвона казва: дискуса да не се пускат по-малко от 50 евро. По-малко, не, над 50. На такива евангелизатори, нали, препоръчваме. Сега, знаете, това са хората, които проповедват финансовия просперитет. И вие знаете, има една учителка американка, целия свят я гледа, тя си има самолет, но им препоръчвам да си напишат на самолета: по-лесно Камила ще влезне през иглени уши, отколкото богаташ небесното цар. Да си напишат на самолетите и на лимузините. По това ги познавайте. По това ги познавайте. Не може ли да се усетите, братя пастири, които сте ги поканили тия, по-малко от 50 евро да не се пуска в диско. По-малко от 20 никой да не пуска. Или минават 5 пъти с диско. За нуждите на Божието дело. И сега повтарям това, което аз така го тълкувам, което ви казах. Вървам по един коридор, първо отидах на църква, влезнах в църквата, те си говорят там като на Махленска такова събрание, нали, нема пастир, нема проповед, нема говорят си, викам: какво правят тук? Я тръгнах по коридора, една жена седи, скочи,
ликуваш там. Брат Петре, и царена съм, слава на Бога, слава на Бога! И аз продължавам, от небето слиза един мъж, дава ми една касова бележка и казва, какво е това? Викам, касова бележка. Какво пише на нея? Ами, пише, че некои брати и сестри, след като са били изцерени от рак, са дали много пари за Божието дело и за църквата. А те не знаят ли, че изцерението не се купува? А те не знаят ли, че изцерението не е без пари и без плата? Такива пари да не приемате повече. И още, има хора, и аз казвам, има хора, които дават пари по църквите. Дават пари с надеждата, че като помагат Божието дело, Господ ще ги чуе, ще чуе молбите им. Божиите молби не се купуват. Те са без пари и без заплата. И когато го казах тук, обади ми се един брат, който идва тук от време на време и казва, аз съм един от тях. Аз давам по всички църкви пари с надежда, че Господ ще чуе молитвата. Че Господ ще чуе молитвата. Затова ония, които сте изцерени, да ме чуят, защото аз знам, че Господ изцели миналата година 10 души от рак. Не давайте пари сега по църквите. Знаете ли защо не ги давайте? Защото ги давате на лъже пророци и на лъже учители, които лъжат, че Исус имал 4 братя и много сестри, родени от майка му. И вие плащате на тия лъжци, които говорят по амвоните. И знаете ли какви хора има там? Професори. Професори. Ако вземете библейски речник, ще видите там. Един професор, втори професор, трети, четири и всичките тия лъжат, че Исус има 4 брата и много сестри. И ги е родила майка му. И че Исус е излъгал, като е казал, това е моето тяло, това е моята кръв. Не, това не е неговата кръв. Това не е неговата. Това са символи. И вие плащате на тия лъжци. И си мислите, че Господ ще ви благослови, защото им давате десятъци и така нататък. Ако се покаят, приемаме ги. Но те не искат да се покаят. Ние сме свидетели. И го казваме без да крием тия неща. Бама пастири в Русе ни извикаха, защото нощно време ги мъчат дяволите. Газат ги, мъчат ги, не могат да спат. Баща им вика, моля ви се, направете нещо. От дума на дума. Това да не сте правили, онова да не провалят некоя лъжа, нещо друго. Не, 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 ние точно по Евангелие. Точно. Абе да не сте проповядвали, че Яков, Йосия, Симон и Юда ги е родила Дева Мария. Еми да, ми да, то е доказано. Ма къде е доказано, бе, момчета? Ние сме изследвали. Можете ли сега пред мен да кажете, Господи, ако това не е истина, ако сме си заблудили и Твоята майка не ги е родила тия 4 братя и всичките му сестри, ние съжаляваме и се отричаме от тая ерес. Не, нема да се отричаме. Нема да се отричаме. Абе, отречете се Бог да ви освободи. Ние сме убедени. До 2 часа през нощта сме се разправили в църквата и накрая се качихме на колата и си дойдох. Разбирате ли какво става? Братя, които желаете и сестри да дадете нещо за Божието дело. Искате ли да дадете за Божието дело? Купете Евангелия, купете Библии, раздавайте на народа, раздайте народа да чете това Евангелие, да чете Евангелие, не да слуша лъжи учители и да слуша и ето тоя Торонто Блесинг. Какво е това Торонто Блесинг? Благословението от Торонто. И вие знаете за Валентина. Какво са направили с нея? Продава си боксонерата.
и е дала парите там на една църква и е изпаднала и нема пари да си плаща консумативите и идва съобщение, че ще започне производство, ще я съдат за тока, за водата и така нататък. Никой не я поглежда. Никой не я поглежда. А тя си е напълнила къщата с книги, печатани книги за просперитета. И вътре, и вътре мантри. Давам тия пари да обиколват вселената и да ми се върнат хилядократно. В тия напечатани книги да ми се върнат парите хилядократно. Ще ти се върнат, дето вика народа, на куколето. И убират хората. И един такъв проповедник, който тук е обрал маса народ, отива в Израел. И там основава църква. И сега е в затвора. Защото тия номера точно там не минават. Точно там няма да минат. Но тук в България минават. И ето за това апостол Йоан, за това Исус предупреждава. Внимавайте, пазете се от вълци, облечени в овчи кожи. От вълци, облечени в овчи кожи. Пазете се. Как да ги познаваме? Всеки дух, който не изповяда, че Исус е дошъл в плът, не е от Бога. И всеки дух, който изповяда, че Исус е дошъл в плът, е от Бога. Това са учители, които говорят, че Исус Христос е велик учител, че Той е пророк, но че Той не е син на Бога. Не е от Бога. А ние знаеме още във първата глава на Йоанна какво се казва. Бог толкова се обигна света, че даде Своя единороден син, та всеки, който повярва в Него, да не погине, но да има вечен живот. Това е Неговия единороден син. И Он е, който твърди, че Исус не е син на Бога, е лъже пророк и лъже учител. Такива са еховистите. Те говорят за Исус Христос. Те говорят за Светийското царство, за хилядогодишното царство. Но не признават, че Исус е син Божий. Исус е пророк. Звънат ми на вратата, може и да говорим нещо за вярата. Една красива жена с едно момиче. Да не сте еховисти. Еховисти сме. Съжалявам. Бум, вратата. Затваряйте им вратите, не се занимавайте с тях. Еховисти, мормони, други, пълно е, Исус казва, мнозина, много ще дойдат, но за съжаление, ето виждате и че между християните идват. И затова изпитвайте нещата и не се плашете, защото знаете ли кои ще бъдат използвани от този дух? Оние, които са се прославили като евангелизатори, които са много добри оратори, много добри. И хората така, с отворени уста ги стои. И точно те лукаве ще ги хване да почнат да употребяват. Защо? Защото ще им кажат нещо. Нали, казвам ви сега една тайна за това, което става с тия две телевизии. Има две телевизии, които едната е пловдивската, едната е българска християнска телевизия. От време на време там се пускат по някои лъжи. От време на време. И понеже аз на мен беха предложили да направим с брат Лазар телевизия Вяра и аз им попитах какви са условията, и те ми казаха, нали ще си проповядваш Евангелието, но от време на време ще проповядваш нещо против протестантите. От време на време нещо против православието. От време на време нещо против католиците. От време на време. А, викам, от време на време няма да проповядваш. Защо? Аз не знам каноните на католиците. Какво мога да проповядваш? То толкова ли не знаеш за инквизицията там, нали, католическата... Не.
И сега виждам от тия телевизии. От време на време нещо се говори против, като от време на време против протестантите. Еми защо бе хора? Защо бе? Нали Исус е умрял за тия хора бе? Нали Исус е умрял за тия католици 1 милиард и 200 милиона католици? И от Благоев, от Ботевград, спомняте си, нали? Пратиха ми едно откровение специално за Петър Велев. Бог говори на Петър Велев. Петър Велев да проповядва против католиците. Това може ли Бог да го каже? Да се покаят тия лъже учители, лъже пророци, че проповядвам аз против католиците. За съжаление, един много уважаван от мен брат дойде на вратата, позвъня ми, отворих, кажи, брате, ами аз дойдох да ти кажа, че ти, Господ ми каза, че ти си станал католик и ако не се покаеш, отиеш в ада. Не съм станал католик, бе, това е лъжа, бе. Не, Господ ми каза и го изпращам го на кълкачо са на асансьора, ти си католик. Иди се оправи, хора. Аз обаче не знам какво значи думата католик. Знаете ли, какво значи думата католик? Съборен, май. Вселенски. Значи аз съм вселенски християнин. Ето. Съжалявам, той е брат, дето ме нарече католик, наскоро си замина. Съжалявам. Аз разбрах, че съм станал католик, че говоря за католиците. Говоря за католиците в такъв смисъл, че съм видял човеци католици, които беха на квартира в моя дом, две семейства, които препоръчвам на всички протестанти, православни католици да последват примери. Вечерно време Мириам отиваше при мъжа си и казва: Андрес, каквото те унижих днеска, каквото те унижих пред твоите колеги, каквото те оскърбих, каквото те нарарих, моля те да ми простиш. Моля те, когато съм съгрешила пред Бога и пред други човеки, ти си свещеника тук в моя дом. Моля те да ми простиш. И той: Мириам, прощавам ти и Господа ти прости. Но и ти, Мириам, извинявай. Нали, аз съм бил в група, ако нещо, моля те да ми простиш. Бадат Библията, четат една-две глави, говорят си върху Библията, помолят се и отиват да спят. Това са католици от Мексико. Андрес и Мирам. И аз ги давам за пример. И ще продължавам. Нямам нищо общо с католическата църква. Влизал съм един път в тази католическа на... Къде беше там? Къде? На площад Света Неделя, нали? Там, дето е, големата. Слезнах там да видя какво е, да видя службите им, как, какво е и толкова от любопитство. Но като съм отишъл и съм влезнал, не съм станал член там на тая църква. По същия начин са ме слушали и ми се обаждат по телефона. Нема да даваш примери с мюсулмани, нема да даваш примери с араби. Ще давам и продължавам да давам. Защото са ми направили много силно впечатление. Направили са ми много силно впечатление тия хора. Аз съм свидетел и съм свидетел на други хора, които закъсват по пътищата и колите си минават и никой не спира. Никой не спира да помага. И един път пътувахме, разказвал съм го този случай, валеше дъжд като стена, не се вижда, аз само гледам осовата линия и на 5 метра не виждам. И баща ми вика: спри! Викам: защо? Абе ти не видиш ти, бе. Нищо не съм видал. Дължен си да видиш. Спирай. Спрехме. Една обърната, един зад се обърна на Огорско. Ти не видя ли? Викам: не видях, бе. Аз си гледам по-сутата ни. Ти си дължен да гледаш усето и двете страни. Може да пресече нещо животно. Може човек да пресече. Дължен си да гледаш. И баща ми застана на шосето, дига ръка. Никой не спира! Никой не спира!
Братя християни, 80% от българите при преброяването са се идентифицирали като православни християни. 80%. И никой не спира. Никой не спира. И затова давам този пример. Отидах в Сърница и закъсах през зимата. Нали, аз тогава работих 5 години, съм работил като професионален шофьор, карах един зил, голем работилница. Пътя е затрупан, не се вижда къде да мина и се забих в едни ниви. Забих се там в едни ниви, слезнах ме тия, карам там работници. И излезнаха хората от Сърница и донесоха едни талпи такива, като тая дълги. Дай напред, дай назад под гумите. Изкарахме и докато ние се оправяме, да се качиме там, нали, и да се връщаме, един от тях пристигна с един котел. Топло мляко. Заповядайте, вие сте измръзнали хора, заповядайте. А викам, вие християни ли сте? Не, не сме, ние сме мюсюлмани. Чувате ли? Да. Нема да говори за мюсюлмани. Ще говоря, това съм го изживял. Това съм го изживял. И се моля за тия хора, дето ме... Не съм жаден за едно канче топло мляко, но жестът е важен. Поведението, какво е? Жестът е важен. А ние от тех трябва да вземем пример за некои неща. А те не знаят, че Исус е Син Божий. И кой да им каже? Кой да им каже, като ни гледат, че ние сме по-лоши от тех? Кой да им каже сега, като турците са 3% извън брачни деца, а българите 60%. И сега ние отиваме да им даваме акъл на Турция и викаме, не ми дава акъл, ето аз знам, вие българите, е, така и така сте. И така, не с думи да се правиме на много праведни, а на дело да видят хората. И другия случай, че го давам, за да вземем от тех пример, от тех да вземем, ето този ми е казвал Кръстю, дали е спрял тук във Сърн, никой не му обръща внимание. И тук, и в България е същата история. Ако мое нещо, спирам аз, колата не върви, идва едно дете, казвал съм го 5 пъти тук, повтарам. Дигам аз капака и то ми сочи дълкото, вика ена. Викам бег от тук. Айде, разкарай се. Ена. Обаче аз отворих капака на делкото и се оказа, че там е повредил. Нали, електрокара дал е на късо там, това акумулатор е свършил. И се чуда какво да прави, по едно време детето търчи. Ама с него баща му носи един акумулатор и 2 кабела. Детето е отишло и казало на баща си, че еди какво си, бащата носи акумулатор. Отложихме го на това, колата запали. Бъркам да му дам. Марита, не. Абе, не бе, човек, искам да си пъта. Не. И викам детето. Месия, защото в Египет наричат християните Месия. Месия, но мюсюлмен. Мюсюлмани. Можем ли да вземем пример от тех? Можеме. Какво като се мислава? Можеме. И да им кажеме. Вие вярвате, че Иса е син на Мария, ама той е син на Бога. Той е син на Бога, бе хора. Исус е син на Бога. Слава Богу, в Кипър има църква. Турци, но християни. Турци, но християни. Благодаря на Бога, аз съм се молил там, без да знам какво е болна тази жена и то ми каза, че е била болна от рак. И вика, Бог е изцерил, много са доволни тия турци.
Нема турци, нема българи пред Бога. Важното е обаче да вярваме, че Исус е Син Божий и да носим Той дух. Защото има хора, които идват при нас и казват, ние сме християни. Дойдоха дома едно цяло семейство от Монтана бе. Болни, всичките. Християни ли сте? Християни сме. Айде сега, бащата там, най-възрастни. Повтори след мене. Кръвта на Господ Исус Христос му очиства от всеки грах и в Неговите рани аз съм изцелен. Кръвта на Исус ме изцелява и се обърка. Не може. Защо не може? Иначе много приказва. Може да цитират си цели стихове. И като стане въпрос за кръвта на Исус и за това, че Той ни изцелява и ни спасява, че Той е Спасител, Той дух го засича. Накрая ми дойде, вика, бе, аз съм християнин, бе. Викам, какъв християнин си? Еми, сина ми, тия са евангелисти, аз съм православен. Добре, викам, щом си православен, прекръсти се. В името на Отца, Сина и Светия Дух, амин. И той почва да се кръсти. В името на Исус и се обърка. Ама как може, бе? Аз толкова пъти съм се кръстил. Защо не може? Защото в тебе е духа на Антихриста, бе, моето. И го питат, член ли си на партията? Еми, член съм. Защо стана член на партията? Да ме приемат на работа. Какво ти даде партията? Партията ми даде апартамент и лека кола. Партията ли ти даде? Дадоха ли те пари да си ги купиш? Не, партията ми даде работа. Какво работи? Леяр. И като работи леяр сега, какво е станало? Ами болен съм и умирам. Еми даде си здравето, за да си купиш кола и апартамент. И не ме лъжи, че партията, ако партията ти е дала пари да си купиш кола и жилище, съгласен съм. Тогава приемам, че ти е дала, нали, че си от тия, нали, как ги им викат там, които са с привилегии. Но ти си бил, си блъскал леяр цял живот и си на това държа се. И какво да прави? Не си християн. Не християнин съм. Може да си християнин, но в тебе не е Христовия дух. Един свещеник, след това стана пастир. Съжалявам, покоен е, че го давам като пример. Но Господ да му прости. Дойде дома у нас. И ми проповядва човек и казва, блудството и преобладайството не е грех. Абе, чуваш ли се какво говориш? И после го видах в Конгрешанската църква и на вратата събрал там хората им говори. И точно това го панах, че говори. И им дава примери. Самсон отиде при една блудница, и после взема портите на филистимския град и ги изнесе горе на хълма. Бог не беше го освободил. Не беше го оставил. Така че не се притеснявайте, бе. Не се притеснявайте. Бог щом е с вас и да блудствате и да преводействате, няма проблем. Обаче аз бех зад него и го фанах така зад него за работа и казам. Може ли да те попитам нещо? Кажи, кой е твой спасител? И той каза. И до тук. И не може да го не... Защо? Викам, твоя спасител Самсон ли е? Самсон ли е? Това, което Самсон направи, това благородно дело ли е? Че тая му отреза Далила косата и му извадиха очите. Благодарение на тия грехове. Благодарение на този грех. Ето ги лъже учители и лъже пророци по църквите. Това не е грех, онова не е грех. Всяка неправда е грех. Всяка. Той, който е във вас, по-голям е от оня, който е във света. Победили сте ги. Кой победава света? Той, който е в Христа Исуса. Той е победителя. Той, който е във вас, е по-силен. Да знаете, че е по-силен.
Не, че ние сме много силни. Аз съм един немощен сиромах, но ако се връщам назад и си мисля какво се е случило с мене, разбирам, че той, който е с мене, е по-силен от това, който е от тия, които са срещу мен. Спомняте си, че един асирийски военачалник, цар, беше дошъл за да унищожи Йерусалим, да унищожи Юдея, защото беше много велик. Това е империя. Асирия. Империя. И прати пратеници да кажат на Езекия, да ви не лъже Езекия, че вашия Бог ще ви помогне. Околните народи помогнаха ли боговете им? Помогнаха ли им? Тогава Езекия каза на войниците, не се бойте от големите му палчища, той, който е с нас, е по-силен от тях. Той е по-силен от тях. И се помолиха с пророк Исаия, Господи, чуй заплахите му, а той хулеше Бога. И какво знаете от Библията? И Бог прати един ангел. Един. Не два, а един ангел. И през нощта унищожи 185 000 асирийци. 185 000. Един ангел. И той повегна царя Сенахирим и да се прибере, обаче синовете му го посрещнаха и го убиха. Той, който е с нас, е по-силен от той, който е против нас. Разберете го. Защото сега се говори, дявол е много силен. Ето, виждате какво става по целия свят. Големи такива лъжепророци, лъжеучители. Дявол е много силен. Райнхард Бонке отива в Индия и там го посрещат пастирите и казват, брат Бонке, усещаш ли демоничното присъствие тук в Индия? Бонке се усмихнаха. Не го усещам, бе, братя. Ма как може би тук има демонично присъствие и цяла Индия? Ма никъде, вика, не го усетих. Абе, аз усещам, вика, Божието присъствие, бе, хора. Ма вие на кого стоите, бе? Бе, какви пастири сте, бе, да сте се оплашили от демоничното присъствие. Но Божието присъствие. Усещам Божието присъствие. Това е истината. И сега, когато започна Господ да изцерява, нали, даде ми едно призваме да проповядвам и ми каза, излизай да говориш на този народ, защото загива от липса на знание и аз не исках. Казвам, брат Никифор да говори, брат Еди, кой си, брат Георги, брат, не, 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 ти излез, ти говори. И сънувах сън да отида и да помажа за първ път през живота си една сестра, полна от рак, умира, тя наистина умираше, не можеше да стане от леглото. Помазах я и тя стана и оздравя. И след два дена ми се обаждат да отида в първо районно, викат ме квартално. Отивам там, Румен Николов го познава. За тебе кой ти е дал право да помазваш? Ти да не си, викам, владика, бе. Кой ти даде право да ми росваш? Веднага е докладван. Веднага. Викам, Бог ми даде право. Как така Бог? То нема Бог. Е, нема, ама има. Той ми каза помажи и тя оздраве. И тя оздраве. Забранявам ти да се молиш за болни. Не можеш да ми забриш. Как така не можеш? Ме, не можеш, викам. Може да ми сложи тук една лепенка и да ме вържеш и аз пак ще се моля. Защото ще моля вътре в сърцето. Има неща, които държавна сигурност не може да забрани. Не може. И това е молитвата.
Нема как да забрани молитвата, бе, ние се молиме на нашия Бог. Ще те оправя аз тебе, 7 години затвор, 7 години съм ти приготвил. Нали? Познаваш ли твоите братя Куличеви? Викам, да, познавам. Те къде са? Ами в затвора. А защо са там, викам? Ами, защото развият трескава религиозна пропаганда. А, нали има свобода на религията? Нали има свобода на религията? 7 години затвор. Защо? Дейност против държавата. Мина известно време, Румен Николов го осъдиха на 5 години затвор за дейност против държавата. Е, това ви говоря тук пред Амвон. На 5 години, преди 2 години или беше, или 3 години, ми се обажда някой по телефона. Петър Велев ли е? Да. Абе на тебе, кой ти е разрешил да проповядаш Евангелието? Ми викам, Бог, ще ти дам аз един Бог. Ти чуваш ли какво ти говоря? Забранявам ти да проповядаш Евангелието. Не можеш да ми забраниш. Ма ти знаеш ли кой се обажда? Знам. Кой? Некой комунист или антихрист. Ще видиш ти антихрист. Аз съм директора на дирекция по вероисповеданието. И се казвам професор Иван Желев. Викам, много важно като си директор. Нема да стане, викам. Аз ще продължавам да проповядам. До 1 септември и млъкваш. Нема 1 септември. Когато, докато Господ каже, след 5 дена излезна на моите уважения на професор Иван Желев, той е много работи е написал, той е професор в Духовната академия, негов ученик е Николай, сега митрополити, други митрополити. Но не можеш, господин професор, да ми забраниш. Защо? Ма защото Господ ми каза да проповядвам. И след 5 дена излиза досието му, агент на държавна сигурност, и го свалят от дирекцията на вероисповеданието, и там поставят един човек, който бил към беше ветеринарен лекар или нещо такова, който тръгнал да учи богословие, не го завърши и така нататък. Ама държавна сигурност го е направила. Да, държавна сигурност. Само че по заповед на Бога. Разберете, всичко това става по заповед на Бога. Чета сега, там едни братя, професори, говорят, пишат против Динко Желев, че Динко Желев е агент, че е ченге, че е такъв, че нам, какъв си, пишат по интернет. Обаче аз знам, че Динко Желев го постави Господ на амвона в 50-ната църква. Сънувах един сън. Сънувам, че съм пред църквата, и там са застанали Георги Чернев, Иван Зонев и Динко Желев. И се появява една лопата, ама много висока. Некъде дръжката е към отсреща, края на улицата, на Бачо Киро, края на улицата. Дига се във въздуха и удра котела пред Чернев. Котела се сплеска, почерне и остана така. Втори път си дига, удра котела пред Иван Зарев. Той се сплеска, почерна, надигна се, изправи се, но си остана черен. Дигна се във въздух и удари котела пред Динко Желев. Котела подскочи и се калайдиса и блесна бел. Това е съня. И аз го срещам на ханите. Брат Динко, сънувахте. Искаш ти да ти кажа какво съм ти сън? Ха! Ще остави Господ Исус тронната зала в небето и ще дойде да говори на брат Петър Велев. Абе, викам, нищо бе, толкова ли е страшно да ми изслушиш? Толкова ли е тежко да 5 минути да ме... Добре, айде, кажи. Ама като ми кажа, кажи, е така ми бе, кажи. И аз му казвам, това, което на вас ви казах. Е, какво значи това? Ми това значи, викам, че Георги Чернев ще умре, Зарев ще го сладат и ти ще стане председател на 50-те. Така ли? Ела в неделя да го кажеш от Амвон.
И сега, Вениамин Пев, не знам кой, пишат по интернет, Динко Желев бил той, така, държавна сигурност го служи, не знам кой го служил. Бог го служи, бе, хора! Бог го служи там, Мамбон. Може да е държавна сигурност. Но Бог чрез държавна сигурност го качи на Амбона. Защо? Бог е преценил, че той е по-добрия. Че той е по-добрия. Това е истината. Ние, когато става дума за качването на Амбоните, Бог сваля царе, Бог скачва царе, Бог сваля. Но когато е за свалянето, тогава държавна сигурност ни сваля. Ма що ни сваля държавна сигурност? Защото сме сгазили лука нещо, нещо сме направили. И Господ няма да го направи, ако ние сме напълно в изправност. Затова ви говоря, нали, не само този случай. Съжалявам, боли ме за тия две момичета. Опитаха се да ме отроват. Бог ми каза сутринта, не влизай в сладкарница, ще те отроват. Вземали са решение, обаче вечерта аз не знах. И ме напоиха там с една вишна и после търкарах цяла нощ и да умра. Но ето ме през баса. И понеделник съм на работа. Телефонът звъни. Канцеларията на шефа. И аз отивам. Ало, проверете дали Петър Велев е на работа. На работа. Ама чуваш еки от ти говоря. Много е важно. От много високо место се интересува дали Петър Велев е на работа. И викам, на работа е, бе, човек. Абе, иди провери. Нема кого да проверявам. Аз съм Петър Велев. Какво? Ама ти жив ли си? Жив съм. Ма здрав ли си? Ба здрав съм. Така ли? Ами Иван Иванов там ли? А, Иван Иванов го нема. Нема го. А той е дето ме на почерпи, там с вишната. Иван Иванов го нема. Ако дойде Иван Иванов да ми се обади веднага на инженер Вутов, добре. Иванов се обажда към 10 часа. Колеги, няма да дойда на работа. Пак аз отивам на телефон. Господ ги нарежда. Защо, бе, Ванка? Защото двете ми деца са с 40 градуса температура. Жена ми се търкаля тук от жлъчна криза. И сега докараха майка ми с отрезани пръсти на ръката. И дома е ад. И дома е ад. Вие разбирате ли какво става? И по-натам това е историята. Той е барман, който ме напои, катастрофира един път с колата си. Дадаха му държавна кола. Втори път катастрофира. И третия път Митко Тотко дойде тук, аз вече бях напуснал, и каза, знаеш ли какво стана с барман? Какво? Двете му дъщеря катастрофираха при камбаните. Има ли такива? При камбаните, челен удар и двете му дъщери са мъртви. Той сигурно не е напоил само мене. Той е поил и други някои. Той и други опитвал да отрови. По-силен ли е той, който е с нас, от той, който е в тях? По-силен. По-силен. Какво стана с Румен Николов, дето каза 7 години затвор? Какво стана? 5 години затвор. Осъдиха го на 5 години затвор. Той, който е с мене, по-силен ли от държавна сигурност? Бе, по-силен. По-силен. Ако пък страдаме, казва апостол Петър, ако страдаме заради Христа, въздайте слава на Бога за такава учност. Въздайте слава на Бога за такава учност, че вие страдате. Че вие страдате. Така вървиме натам. И по-натам апостолът ни съветва да внимаваме кого слушаме. Който слуша нас, има Бога. Който не ни слуша, няма Бога. Който слуша апостолите, който слуша евангелистите. Говоря за тримата евангелисти, написали Евангелията, защото, нали, ме питаха мене на едно, абе, ти евангелисти си? Викам, не съм. Защо?
говориш като евангелист. Но викам, защото има само четирима евангелисти, бе хора. Е, как четирима? Те са Матей, Марко, Лука и Йоан. Това са евангелистите. Аз не съм петия евангелист, не съм писал евангелие. Лев Толстой се опитал и той да стане евангелист, написал пето евангелие и са го проклели са го, нали, в Русия е проклет за това, че е писал пето евангелие. Който слуша Исус, който слуша евангелистите, който слуша апостолите, който слуша това Божие Слово, той има Бога. Който не го слуша, каквото и да прави, каквото и да слуша, каквито и чудеси да прави, той няма Бога. Той няма Бога. Той може да прави чудеса. Сега показаха ми, Жоро ми беше правил, нашия Жоро беше пратил от Кашпировски, какво прави. Същото, което прави Бенихин. Абсолютно същото. Каже така с ръката и народа пада по земята. А той не е християнин. Той не е християнин. Даже се обърна с гърб. Обърна се с гърб, каза така и народа и се попада по земята. Ще вършат много чудеса. Ма тия чудеса има ли полза от тия чудеса? Имаше ли полза? Тия хора оздравяха ли? Тук ли е Любомила? Дето е. Ти пада там, нека беше дошъл и пада. И ти и Румяна падахте назад. Оправихте ли се? Не се оправихте. Какво полза от това пада? Какво полза от това? Аз разбирам да падне на земята и да стане на ред. Слава на Бога! Бех болен от рак, сега съм жив и здрав. А той падне и стане. И какво? И какво? Може ли дявола да събаря хората? Ами може. Може. Кой събори детето, което бащата беше довел при Исус? Бог не го събори? Исус не го събори това ли? Или духа, който беше в него оттръсна на земята? Кой събара болните от епилепсия? Исус не ги събара, Господ не ги събара. Събарат ги тия духове, които са в тех. И после дарите ти да пищат. И какво иска Господ от нас? Да приличаме на Него. А по какво се отличава Исус от врага, от антихриста? По това, че обича хората. По това, че Той е пълен с любов. По това иска и ние да обичаме хората. Не да ги питаме, ще те обичаме, а ти трябва да станеш православен, за да те обичам. Ако не станеш православен, не мога да те обичам. Ако не станеш 50-тен, не мога да те обичам. Да обичаме всички човеци, както Бог ги обича. Всички, без изключение. Всеки човек. Защото Той казва, грее слънцето за праведни и за неправедни. Дава дъжд на праведни и на неправедни. Дава дъжд на праведни и на неправедни. Обаче вие ще ми кажете, същото провяват и хуманистите. Желю Желев каза, че пастира, това президента, Желю Желев каза, че е хуманист и обича човеки, и обича хора. И това е чудесно. Обаче каза, че няма, че не вярва в никакъв Бог. Ние не сме такива хуманисти. Ние вярваме, че има един единствен Бог и Той е нашия небесен Отец. И Той ни обича. И Той ни обича. И вярваме, че Той ни обича. Защо вярваме, че ни обича? Защото Той даде Неговия собствен Син да дойде тука, да ми донесе Евангелието, да страда заради мене, да го бият, да го унижават, да го запиват, да му стоят тръмен венец на главата, му се подиграват, да го убият да умре заради мен. Обича ли ме? Обича. Тогава, какво трябва да правя? Да му имам пълно доверие. Да му имам доверие, че той ме обича. Такъв какъвто съм. Защото той не обикна. Не тогава, когато бехме кръстени със Святия Дух и говорехме езици, или имахме видения, или откровения, не тогава ни обикна. А когато бехме грешници, запомнете го. И тогава, какво трябва да правя аз, ако искам да приличам на Исус? Да обичам грешниците. Да ги обичам. Да ги обичам. Такива, каквито са. Такива, каквито са.
И в същото време да не обичам това, което е в света. Това, което е в света. А човеците, които в света, трябва да ги обичаме. Иначе би следва да излезем от света, казва апостол Павел. А ние трябва да отидем и да им благовестваме, да им говориме. Който не се е научил да обича, той не е видял Бога. И той не знае кой е Бог. Защото той, който мрази, знаете ли кой е той, който мрази? Ами Сатана. Сатана се удоволства и неговите служители се удоволстват в това да правят зло. И аз се чуда как може магиосник да направи магия на племенниците си, магиосницата, тук идваше един Ставри, се казва се, не знам дали помните вие, с две шапки, неговите синове страдаха и ние се молехме на тия шапки, гонехме магиоснически зли духове, за нас са шапките във Варна, децата се оправят. Мина един-два месеца, Ставри пак дойде. Пак се молиме, те пак се оправят. И накрая, неговата балдаза изповядала пред сестра си. Права магия за смърт на мъжати, ама магията отива върху децата. Магията отива върху децата. Е, как можеш да се радваш, че мъжа на сестра ти ще страда и ще умре? Е, как можеш да се радваш? Е, как? Е, ми радват се. Ми радват се. Радват се, това е магиосници. Защо? Ами защото и дявола се радва. Когато прави зло, той се радва. Той се радва. А ние трябва да обичаме враговете си. И тия, които трябва и да се молим. За Румен Николов, аз се моля Бог да го докосне. Той е на Иван Калоянов, братовчет. Вие знаете, тук идва един брат Иван Калоянов. Той е моя родина. А тук не знам, Боремира, да, Боремира, Боремира, дали майка и познава, Стоян Владимир, началник на градско управление на МВР. Големи врагове сме с него. Ама аз се моля за Стоян Владимир. Моля се, защото научих, че неговия дядо е бил евангелски християнин. Той е бил евангелски християнин и той е внук на той евангелски християнин, преследва християнин. Преследва християнин. И за това, да се молим за тия хора. Първо, защото са наши сънародници. Аз ще се радвам ли, ако го видя Стоян Владимиров да гори в ада там, нали? Да гори в ада, защото ми е говорил, че аз съм заблуден, че аз съм не знам какъв, че всички християни били свине, не знам какви били мръсници и така нататък. И аз сега да му гоня гареш и той човек утре да отиде и да гори в ада. Ще се радвате ли вие? Ще се радвате ли тия хора да ги видите и Румен, и Николов, и кой ще да е там? И той е сега Бончо Асенов, дето той заявява пък, че дето е бил главният вербовчик на пастирите, които са били информатори, че той казва в едно интервю там пред един вестник, че неговото място в небето е сигурно. Той ще бъде в рая. Защото той е извършил Божията воля да вербува, нали, доносниците по църкви. Какво да правим с такива хора? Да ги обичаме. Ама как да ги обичаме? Еми, трябва да ги обичаме. Така казва Господ. Обичайте враговете. И да мислиме. Абе аз, какво ще спечела, ако той Бончо, той е професор сега, преподавател в тая академията, полицейската, ако той отиде и гори в ада, аз какво ще спечела? Какъв българин съм? Ако се радвам, че маса българи отиват и горят в ада. Ами, не съм християнин. А за да бъда християнин, тия хора трябва да ги обичам. Ама как да ги обичаме, бе? Айде кажи ми, обичай я тая там. Това беше на БСП-то. Корнелия.
Та-та-та-та-та-та! Аз слагам само новините. Ама аз не съм я чул, откакто се е появила на хоризонта, тя да е казала, че некой е направил нещичко добро. Само лошото. И пак трябва да я обичам. Защо? Защото е българ. Защото е наш сънародничко. Защото се гори в ада, ако не се покая. И некой трябва да й каже. И кой да й каже, ако всеки бега от нея? Кой да й каже? Не може да си представите как се радвам, радвах, когато миналия месец отидахме в дружба при един наш сънародник, партиен член, не вярва в Бога, вярваш ли в Бога? Не вярва. Искаш ли да повярвам? Умира. Искам, ама не знам как. Иска човека да повярва. Ами е така. Ето ти един мирен договор, жена ти тук да ти го чете. И ако повярваш и едно евангелце, нали, че това, което пише в евангелието и се отречеш от тия грехове, ти ще повярваш и станеш християнин. И жена му ми се обажда след 2-3 седмици. Брат Петре, мъжа ми почина. Съжалявам, моите са болезнования. Но тя радостна ми са. Но, повярва. Как повярва? Ами така, почнах му да му чета мирния договор и той почна да плаче. И чета и той плаче. И това съм вършил, и това изгреших, и това сгреших, Господи, и това сгреших, и това сгреших. И както вика му четех мирния договор, мъжа ми извънът започна да вика. Алилуя! Алилуя! И издъхна. И съм сигурна, вика, че е спасен. И аз съм сигурен. Е, да се радваме. Ми ще се радваме. Ще се радваме. Който обича, който люби от Бога. Който мрази, не от Бога. Който мрази, не от Бога. Хора, не мога да понасам протестантите. Защо не мога да ги понасам? Защо? Ами те са протестанти, те протестират. Не е верно. Това е лъжа. Ти протестираш ли, брат? Ма никой протестант не протестира, бе. Това не е верно. Протестират ония, дето са пред Народното събрание. Там и дигат гърмунти и искат това, искат това. Те протестират. Тук протестантите в България не протестират. Запомнете го това. Не протестират. Те са мои брата и сестри, които ама са ги нарекли протестанти. Защо? Защото Калвин там, нали, и Мартин Лютер протестирали срещу някои неправди на католическата църква. Ама те са протестирали и тие неправди са ги махнали. И те фактически са работили за реформацията, да се реформира църквата. Не, те са протестанти. И така, трябва да обичаме и ония, които наши са народници. Още повече да ги обичаме, които нищо не знаят. Които не знаят. Моята съседка няма деца 7 години. Отивам при нея и тя изплака. Свекървата ми отваря през зимата прозорците, когато спа да настина, да умръща, съм ги оставила без наследство, без наследник. Викам, аз познавам един доктор, който може да ти помогне и ти да родиш. Едно па може и повече. Кажи ми телефона на този доктор. Ще ти кажа името само. Кой е той? Исус Христос. И като гърм от небето ми, тя ми каза, кой е той? Ама викам, ти къде живееш? Ама ти живееш до мене и ние всеки понеделник се събираме у нас. Всеки понеделник се събираме у нас. Ти и ти идваш с Лена ми си говорите. А къде живееш, бе? Това Александър Невски кой е? Това е храм паметник Александър Невски. Е, други църкви не си ли видяла и София тук? Има, вика, аз работя до Света Петка. Е, не си ли влизала вътре? Ма, вика, влизам всека сутрин. Е, какво правиш там?
Ами вика, запалвам по една свещ за здраве и се излизат. Е, като запали свеща там, не се ли молиш? Еми аз не знам как да се моля. Викам, това да го вервам и да не го вервам и човек живее до мене, на моя вход, на моя етаж и той не знае кой е Исус Христос. Е, какво ти е хора да ги мразиме ли? Да ги обичаме ли? Тя повярва, Бог е благослови с един син, а и още едно момиче, Илияна, но се разболе от рак. Дойде сина и плаче, никой не иска да сложи какво беше това? Система. Никой не иска да дойде система. На нашия етаж, т.е. не на етажа, а на нашия вход имаше две медицински сестри. Петре, не смея да я сложа, ако умре, утре може да ме е подгонят мене, че аз съм служил и да си имам разправи. И в това време идва Панталей и Теменушка. Ние се разправяме и те идват на вратата. Кво става, бе? Тук викам, тая жена умира и никой не иска да сложи това система. И Теменушка ви, как така не може? Я дай тук, отида и сложи и система. Помните ли? Сложи и системата, молихме се за Тотка и Тотка оздраве. И Тотка оздраве. И какво стана? Тя стана християнка, децата и станаха християни, мъжа и стана християни. Разбирате ли ме, брати и сестри, че трябва да ги обичаме тия невярващи наши българи сънародници. Да ги обичаме, за да може да чуят, за да може да станат наши брати и сестри. Иначе загиват. Без Исус няма спасение. Няма колкото и да ни се иска с добри дела да се спасим, няма да стане. И така в това се състои Божията любов, че не ние, а Бог обикна нас, грешни. И затова, за да приличаме ние на Него, трябва ние, сега, които си въобразяваме, че сме праведници или светии, нали, да обикнеме грешници. Да ги обикнеме и тогава ще приличаме на Него. За да може да им занесем Евангелие. За да може да им кажем, има един такъв лекар. Пенка Карапеткова. Фанала си за главата и пищи. Абе, Пенка, какво става? Страшно главоболие. Страшно главоболие. Не се влияе от нищо. Никакви лекари, нищо не помага. Нищо не помага. Пенке, аз познавам един лекар, който има лекарство за всяка болест и за твоето главоболие. Дай ми телефона. Телефона се казва Йоанна 3.16. Какво е това Йоанна 3.16? Бог толкова обикна света, че даде своя единороден син, та да не погине нито един, който вярва в него, но да има вечен живот. Ти вярваш ли в него? И тя ви, вярвам. А, щом вярваш, донеси ми една за братка, една кърпа. Тогава ние се събирахме първо евангелска, молихме се на тая кърпа. Брат Димитър помаза кърпата, защото сега една мъдра там някаква много православна богословка казва, че това било окултизъм. Молитвите върху кърпи било окултизъм. И така аз занесах кърпата на Кара Петкова и казах, до вечера спи с тая кърпа. Зави се и спи. И след три дена я срещам. Кво стана, бе? Не смея да ти кажа. И защо да не смея да ми кажа? Кво страшно ми? Да не изгубва това, което получи. Какво получи, бе? Кажи, кво стана? Спали с кърпата? Спах. Спах, ама дъщеря ми дойде и вика, бе, мамо, ти да не си откачил, бе. Как ще спиш с кърпа, бе? Я мани то пърца от главата. Идва и ми дърпа, вика, кърпата. Разбирате ли какво прави дявола? Използва близките. Използва нашите близки. И какво стана?
Казах и да се маха, накарах и се и така спах с кърпата. Край с главоболието. Е, там госпожа православна богословка, това окултно ли? Окултно ли, че ние се помолихме Господ Исус Христос да освети и Святия Дух да освети тая кърпа и когато бъде поставена на главата, това демон да напусне главата на Пенка. Нема окултно, не е верно. Това е което ние трябва да обичаме невярващите хора, за да може да им кажем, ако ние ги мразиме, нема как да стане. Ако ние отидеме при тях и ме, ей, вие знаете ли кой съм аз? Знаете ли кой съм аз? Аз съм един велик проповедник. Или аз съм евангелизатор, аз съм баптист, аз съм не знам какъв. Те не знаят какво значи това, ни баптисти. Аз съм. И затова Господ казва, затова като отидете там при тия хора да казвате, аз съм един негоден, негоден слуга на Господ. Чули ли сте некой велик евангелизатор да го каже? Да го каже по телевизия, да го каже там по интернет. Аз съм един негоден слуга на Господ. А Исус казва да казваме точно това. А сега, брата и сестри, ще ни послужи. Великия евангелизатор от еди къде си? Великия! Колко е велик? Като дух на Господ, като дух на Господ и той е казва пророк Исаия ли там? Човеците сме като трева и като полски цвет. И като дух на Господ тревата изсъхва и цвета овяха. Цвета овяха. Това са вика. И там казва, това са народите пред Него, пред Бога. Пред Бога. И от нас иска това, да се смиряваме. Негодни слуги, които Господ, ако иска, ще употреби. Бог ни възлюби, когато бехме грешници. Това означава, че ние трябва да обичаме хората, които са грешници. Грешници и за да им се помогне. Човече, има един лекар, който може да ти помогне. Ако Той ни е възлюбил и ние сме длъжни един други го да любим, кога пребъдваме ние в Него и Той в нас? Тогава, когато Божия Дух е в нас, когато Неговия Дух е в нас. А как Неговия Дух ще дойде в нас? Чрез Неговото Слово. Защото в Неговото Слово има Дух и живот. И затова ние говориме, четете Божието Слово. Четете Божието Слово. Моля ви се, напълниха, по-рано ние преписвахме тия книги от Бранхам, от ней, кое преписваме на циклостил, разпространяваме. Сега напълниха книжарниците. И четеш, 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 обаче четеш, четеш, четеш. И да, насърчава се тук, там нещо. И Библията стои на страна. И Божието Слово стои на страна. А в тия свидетелства има за насърчение. Но в тия думи има дух и живот. Тука е духа в Библията. Тука е духа и живот. И когато ние четеме това Слово и то, и мислим върху него, и разсъждаваме, и некъде цар Давид ли казва, лежете на постелките си, мълчете и разсъждавайте. Мълчете там и разсъждавайте. Върху какво да разсъждава? Върху Божиите съдби. И какви са тези Божи съдби? Всичките са какви веха? Истински и без изключение справедливи. Как можа това да стане? Можа, защото има причина. Можа, има причина. И ние говорим и казваме, покайте се, за да може да дойдат освежителни времена. И какво трябва да правим, за да пребъдва Божията любов в нас? Да изповядваме, че Исус е Син Божий. Исус е Син Божий, да не се срамуваме. Когато стане дума за вярата или се подиграват с вярата, аз съм християнин, аз вярвам, че Исус е Син Божий. И така, ако ние пребъдваме Божията любов, Бог ще бъде в нас и ние ще бъдем в Бога. Но ако пребъдваме в отмъщението, в отмразата, в злобата, няма го Господ.
Нема, ние може да се изложим тук православен, католик, пенесиатен. Има ли омраза в сърцата ни? Нема го Господ. Там има друг Бог. И ако Божия Дух е в нас, и ако Божието Слово е в нас, какво имаме ние? Дразновение пред Бог. Имаме дразновение. Ако Божия Дух не е в нас, а е духа на омразата, може да имаме дразновение, ама не в Божието име. Или пък ще се колебаем и ще се чудиме. И ако не вярваме, че Бог, ето сега да се молиме за Мирослав, Миричкия, нощи се обади, съпругата му плака по скайпа, плака. Това, което знаете историята, нали, има предполагаемата диагноза, е рак на дясното бедро. И ние се молиме и аз виждам видение. На дясното бедро едно квадратче е толкова голямо нещо и тук се запълва с някакви малки бели такива зранца. И чувам калциране. Това беше калциране. И ние се молиме за него. Той се подобрява. Обаче го напада такъв дух, че трябва да отиде да го оперират. И аз се моля дали да го оперират, какво да го направят. И сънувам брат Борис Игнатов, че идва при мене като доктор и казва, трябва да ти бием една инжекция тук на десния крак. И викам, да, заповядайте, и си възпретък. Обаче той с една бормашина, 10 мм бургия, тръгна към мен и викам, къде бе, къде е тази бургия бе, това е инжекция ли? Не съм съгласен. Какво означава това? Той е съд. Може би изгреших, че не трябваше да казвам, че за мен се отнася. Но Господ показва да не дава да му правят, защото ще бъде изцелен. Обаче той отиде и казва, пообажда ми се по телефона и казва, точно така направиха биопсията. С една бормашина, вика, ми провиха тук и замаха от коста. И казаха, не е рак. Не е рак. И сега в момента са му казали лекари, сега ти слагаме костно, такова, не костно, да, костно вещество, за да се калцира място. Не се бой, не бой се, да се калцира. И жена му каза, нали брат Петър ти каза, бе, че ще се калцира, бе, а бе, вярвай ми, не, аз умирам, бе, нема да умреш, бе. Защо е така? Защо? Защо? Защото сме се обезверили от Божията любов. Обезверили сме се, мили брата и сестри, и не вярваме, че Бог ни обича. Че Бог ни обича. Ние сме като едни синове и дъщери, които казваме на баща си, а бе ти не ме обичаш, а бе ти ако ме обичаш, щеше да ми дадеш самолет или лека кола, ако ме обичаш, а той те обича. А той не иска да ти даде лека кола, защото ще чупиш главата, защото знаеш, че си лош шофьор. Не знаеш как да караш. И не иска да ти даде кола. Или искаш нещо друго. И ти не ме обичаш, а Бог те обича. Бог те обича. И затова нека да пребъдва Божията любов в нас. Към всички и сега. Да обичам ли тия, които говорят, че Исус е имал четирима братя и всичките му сестри? Ми трябва да ги обичам. Ама какво да правя като да ги обичам? Ами трябва да им кажа, ей хора, пътувате зада, вие сте еретици, вие проповядвате ерес. Ерес, независимо кой си. Който ще да си. Велик евангелизатор, щом проповяда за братата на Исус, ти си еретик. Има изговорено проклятие на некъв там събор, който проповяда за братята и сестрите на Исус да бъде анатема. Трижди анатема. Има един Борилов синодик в православната църква,
който пропада за брате, че Исус е имал брата и сестри да бъде трижди проклет. Разберете го, това проклятие виси на тия, които го проповядват. И това са евангелски пастири, завършили школи, завършили богословие, завършили висше образование. Между другите, Бенемин Пеев да ме чуе, защото той е съавтор там на библейски речник и в този библейски речник говорят за братята на Исус. Няма такива брата. Няма. Майката на Исус е Дева. И се казва Дева Мария. А вие не смеете да я наречете Дева. Защо Мария? Мария. Коя Мария? Мария Михнева ли? Мария, леква Мария. Дева Мария. И затова е Дева. Защото е останала Дева. Мъж не познава. Това е истината. Ама, обичам ви и затова ви говоря. Защото не искам да ви видя в ада. Не искам да видя тия двама проповедници от Русе да се пържат в ада. А те си инатът и века, не, ние сме изследвали. Ние сме изследвали. Бе, момчета, загивате ви. И проповядват. Пастири. Това е Божията любов. Това е Божията любов и Христовата любов. Тя изобличаваше. Тя не ласкаеше. Тя не ласкае. Тя не... Брат Петър, ти не обичаш тая дума обичам. Ти не я употребяваш. Ти не я употребяваш. И какво да я употребяваш? Аз ще те обичам тогава, когато искам да се спаси душата ти. Ако ти гадаричкам слуха, за да може ти да пуснеш нещо в дискуса, не те обичам. Не те обичам. Аз съм експлоататор, вълк. Тук казваме ония, които имат страх. Тук казва писанието. В любовта нема страх. Ако обичаш Бога, какво може да ти направи? Нищо. Какво може да ти направи човече, ако обичаш Бога? И Бог е с теб. Ще те пратим в затвора 7 години. Добре. И ми осигуряват. Квартира, отопление, осветление, храна, облекло. Ма аз за това работам. Аз работих това за 200 лева, не бам да си плата тока, парното и тия работи и за ядерите и това е. За това работих. А там затвора всичко ми е осигурено. И понеже са го казали там на кварталния и той ме среща, Петре, какво е? Ма ти с кого се отопляваш? Ами викам, с кого ти се отопляваш и аз също се отоплявам. Те са говорили, че аз сигурно не е парно и като ме вкарат за тора, там ще бъда на топло. Нали има един Валю, топлото ли му виках там? Нали? Какво ме плашите? Какво? С какво може да му плаш? Ама ще те убием. Еми слава на Бога, като го убиете, като ме убиете, викам, ще получа мъченически венец. А, така ли? Ти искаш да минеш за мъченика. И това пак не им харесва. Ти искаш да минеш за мъченик. Какво като ме убиете? Отивам при Бога. Има ли някой, който да, нали, осъждаме те на смърт? Между другото, това ми го каза един адъютант на Тито, 63-та година бех на Авала там на едно събиране и така се е наредил, че той се налай тук от лявата ми страна и ми разказва, че един техен човек на времето бил осъден на смърт, ама той не чувал. И съдята вика, на смърт си осъден, а той какво? Не чувам! На смърт! Какво бе е по-силно? Не чувам! На смърт си осъден! Е! Тъй ти си осъден на смърт, ти какво мисли, че ти не си осъден? Някой мисли и тук, че не е осъден на смърт, че няма да мине през първата смърт. Само, че тук православните християни са прави. Почина, еди кой си. Не умря, а почина. Почина си от трудове. Вярвате или не вярвате, аз съм го изживял. За един миг се намираш във въздух. Излизаш от тялото и си във въздуха. И после се връщаш обратно. Дишай! Дишаш и се събуждаш.
И така, ако има страх в нас и търпереме, значи нещо не е вред. Нямаме любов към Бога и към ближния. А в страха има мъка. И който се бои и се страхува, не е съвършен в любовта. Прочетете биографията, житията на Вяра, Надежда, Любов и София. Деца. Деца. Инквизитора казва, ще те убия, ще умреш. Ще умреш, ако не се откажеш от Христос. Откажи се от Исус и аз ще те осинова и ти ще станеш царска дъщеря. Царю, моя Бог е по-голем цар от тебе. Моя Бог е по-голем цар. Ще му убиеш и аз отивам при него. Ето, в тия деца не има страх и майката ги е насърчавала. Устоят, да устоите до край. И затова не се плашете от никой, от нищо. Не бойте се. Той, който е с нас, е по-силен от оня, който е срещу нас. И тази любов, която той ни е завещал, е тази. Едни други да се обичат. Едни други да си помагаме. И сега и апостол Йоан, а и апостол Яков казва, и как пребъдва във вас Божията любов, ако видите некой, че е гладен, или му дадете да си хапне, или е, или мръсне, или му дадете там да се огрее. Нещо да се огрее, ако Божията любов пребъдва в нас. И Божията любов е тази, да вярваме в Неговия единороден Син и да любиме един другиго, както Той ни е заповядал. И който пази заповедите Му, пребъдва в Него и Той в Него. А че Той пребъдва в нас, узнаваме по Духа, който ни е дал. Който е Дух? Божия Дух. Святия Божий Дух. Това е Духа на Евангелието, Духа на Божието Слово. Това е Духа на Божието Слово. Ако некой има друг дух и казва, аз имам Святия Дух, а той Святия Дух противоречи на Божието Слово, това не е Святия Дух. Това е друг дух. Противоречи ли на Божието Слово, това е друг дух. И така, коя е първата и втората заповед на Новия Завет? Помните ли? Да. Първата. Да възлюбиш Бог с всичкото си тяло. Всичкия си разум, с всичкото си сърце. С всичката си сила. Да възлюбим. А втората? Да възлюбим. И едната е да любим, и другата е да възлюбим. Това са Божите заповеди. И ако обичаме хората, няма да имаме проблем. Може ли да обичаш съседа си и да отидеш да му запалиш къщата? Ми не може, защото ти го обичаш, или да го откраднеш, или да му чупиш колата, или нещо да му направиш някакво. Не може, ако го обичаш. И затова любовта тържествува. Любовта тържествува. Разбира се, по въпроса за любовта имаме много, много да говорим, но се иска да я прилагаме на практика. Един ден с брат Димитър, тук някъде ни заведаха, не помня къде беше, при една жена, която беше сляпа, глуха и няма. Помниш ли? Помниш. Сляпа, глуха и няма. Тя седи на един стол, а ние с него се молим. И ние се молиме, тя е седнала на стол, че беше седнала, и от очите й тече вода, сълзи, плач. Нито може да й кажеме нещо, нито може да ни чуе. Нищо! Само се молих и си излезнах. И оттам като излезнах, такава радост ме изпълваше, ама цяла седмица. Цяла седмица. И аз се моля, Господи, нещо има да става. Каква е тая радост? Какво толкова съм направил? Защо толкова се радвам? Защо се радвам толкова? И най-после Господ ми отговори. Радостен си, защото бех сляп, глух и ням. И ти ме посетих. И ако има некъде сляп, посетете го. Ако има глух, посетете го. Ако има ням, посетете го. И ще се радвате. И Господ ще бъде там при вас. Посетете го.
Защото има такива хора, които ето, колко пъти ви казах, две момичета има тук на Ломско шосе. Некоя си става да ги посети, защото не дават мъже да влизат там. Това е училище за незрящи. Само сестра Цецка иска си с Виолета и можаха да се уредат нещата. А тия хора са сами незрящи да отидат там, сестри, в това училище, да поговорят, да ги насърчат, да им поговорят за вярата за Бога. Тия две момичета, които се обаждаха, повярваха, гледат ни, то не ни гледат, а ни слушат, защото не виждат. И ние вярваме, че те са, те твърдат, че са от нашото събрание. Те са от нашото събрание. Двете са незрящи. Едната се казва Мариела, а другата Теодора. И те ще ни чуят. И трябва да се молим и за те. Господ е мощен и силен да направи да им се отворят очички. Да виждат. Защото аз съм свидетел на Сашка от Самоко, която беше сляпа, незряща, Господ ти отвори очите и тя започна да крещи в църквата. Виждам! Първия, втори, третия стоп на улицата. Виждам! Това беше в 50-ната църква. Там се събираха при брат Георги, дома им. И след като Сашка прогледа 50-ната църква, ми казаха, че аз там нямам работа. Защото съм казал, че майката на Исус е Дева Мария и е Богородица. А това било голем грех. Нали? Ми Дева е, това е. Та е Дева и е родила Бог. И този Бог се казва Исус. И майката на родения Бог се казва Богородица. Това е. Ама не, тя не е родила Бог Отец. Не става въпрос за Бог Отец. Има Бог Син. И тя е майката на Бог Син. Ма тя не е небесна царица. Царица. Нали? Това ми го говорят на мене наши. Тя не е небесна царица. Отде знаеш, че не е небесна царица? Исус цар ли е? Цар ли е Исус? Цар на царете. А майката на царя как се казва? Царица. И тогава какво ви боли вас това, че некои, нали, православните наричат Дева Мария царица небесна. Еми царица. Ама не е имало царица небесна, се кланяли евреите на некви там, на такива царици, тия ние не ги признаваме. Ние признаваме майката на Господ Исус Христос. И казваме, тя е девица. Това означава, че не познава мъж, че е родила без мъж. Не може, разберете го това. И така, има ли въпроси? Има ли някой да прослави Бога? Имаме гости. Заповядай, брат. Добре дошъл. Добре заварил. Брати и сестри, аз съм от Кюстендил с сестра Фиданка. Искам да прослава Бог за нещо, което направи с мен едно чудо. Пих бира. Всеки ден аз пих бира, литър и половина, някъде до 2 литра. И на 4 юли миналата година живея близко до един магазин Фантастико, той е в началото на града. Отивам, всеки ден си купувах по една бутилка. Значи, ако не ми стигне случайно до вечерта, да си имам втора бутилка, да си отворя. Отивам на 4 юли в магазина, купувам разни други неща и посегам и си купувам сок такъв, който е натурален. Сок е на бутилка от 2 литра. Слагам си в кортичката, отивам на касата, плащам си и си прибирам в къща. Вечерта си пия сок, обаче аз изобщо не усещам, че това нещо не е бира. Единия ден, втория ден и третия ден се обаждам на сестра Фиданка. Викам, Фивка, ти знаеш ли, че аз вместо бира пием сок? И тя вика, слава на Бога. Викам, защо? Еми, вика, аз се молих близо един месец, всеки ден почти, ти да спреш това пиене, за да може Бог да те освободи. Обаче продължавам да пия кафе. Кафета пих по 3-4 кафета на ден. И
може би една седмица след това, казвам на ума си, така не казвам на гласа ми, Господи, защо не махнеш кафето? И кафета, да не ме... Да, да не ми, просто да махнеш, махна алкохол, да махни кафето. На следващия ден, няма на 4 кафе. Юли до сега, понеже участвал съм в такива сбирки, аз бях председател преди да влезна в небесното Божие семейство, както ние всички сме Божи деца. Бех председател на един пенсионерски клуб в Кюстендил, близко там до нас, 4 години. И там се събирахме, отивахме, пак ме викаха, отиват прицекнали, следвахме така, но имат рожден дни, честваме на 3 месечия, разрешаваме там алкохол, пият се такива неща. Не ми правеше впечатление, че аз пием сок, те пият бира, ракия и такива неща. Просто моята промяна, значи искам да кажа, че моят живот преди това, аз съм повярвал в 2018 година. Моят живот преди това беше живот, който, как да ви го опиша, да ме разберете, не съм крал, кръбнал, не съм убивал, не съм такова. Имах съвсем различен живот от този, който в момента се срамувам от това нещо. А в момента, да не прозвучи нещо много хубаво, но то е така, имам някаква надежда, имам нещо... Ето сега, сълзите ми напълват, може би. Нещо хубаво, нещо радващо ми е. Нещо ми е смислено в живота, разбирате ли ме? Но има нещо друго, което децата в момента ми се подиграват. Семейството ми, съпругата ми, че това не е което такова, че съм се заблудил, че нещо съм мръднал, че нещо, разбирате ли ме? И точно ние всичките разбираме, защото сме минали от там. Сега като говоря това нещо, за това нещо, което ми се случва сега вече, това, което е различно и хубаво и щастливо, те ми като не ми вярват. Аз не мога да ги убедя, защото ги убеждавам, че това, което е промяната в мен, че това съм, вече съм станал по-кратък, вече съм станал по-смирен, по-съм... Много, много различно това е. Е тази книга, която е тук, е... Искам да целувам. Това е моята книга. Тя ще каже, сестра Фиданка, че аз вече няма ден да не четем по 4-5 слова, които ми дава. Той ми дава по 2-3 листа Господ и ги чета с желание. Четам ги с някаква жажда, чета ги с нещо, което не мога да ви го пишем, той вътре тук в мен. И тази надежда, която я имам тук от това нещо, което и когато, понеже тя чрез нея, Господ още не мога да чува неговия глас, той обещал, че скоро ще чува гласа му и аз се надявам това нещо да стане скоро. Чрез нея той ми говори това, което той обещава за мен, това нещо, което в живота ми не съм го имал никога до сега. И ако не бех тук с тази книга, сигурно никога нямаше, щях да пропусна нещо много жестоко. Много неща, които той ми изцели тук, като имах операция. Казаха ми, че костите ми няма смазване, кръка ми не боли. Всичко. Неща, които няма какво да ви кажа. Мога да кажа само благодаря ти, Господи. Имам една молба към вас, само и към брат Петър. Когато излизам да говоря, когато ми изправя, например, пастора ни, Румен, като искам да кажа, не да говоря нещо такова, просто езика ми се връзва, все едно някой ми взима думите. Просто не искам чрез вас да се помолите, някой си някакво освобождение да получа, за да мога да... Да говориш. Да говоря спокойно, без да се притеснявам, без нищо. Аз иначе като говоря с вас, някакът ли гледна отвънка, ще говоря, няма да има проблеми. Обаче като стане въпроса нещо за вярата, да проповядва нещо от такова, като че ли някой ми хваща ми езика и думите ги няма. Изказвам нещо, но не мога да кажа другото нещо. Като кажа първите думи, другите просто ми се скриват, някъде ги няма. Ами те тия, които ги казваш, са важни. А другите, като го научиш повече словото, Господ те държи, защото все пак можеш да почнеш да проповядаш нещо, което да не е по Божието слово и затова, така че не се притеснявай. Сега аз съм дал един пример, нали, когато се роди едно дете, може ли то да проповядва? Може!
Хората казват не може, ама аз казвам, че може. Защото детето, щом се роди в родилния, почва да пищи. И щом пищи, значи е живо. А ако то не пищи, то е умрел, то е мъртво роден. И затова, ето ти пищи сега и си жив. И ние знаем, че си жив. И Господ те оживил. И ти си жив. Но сега, бебето не може да кара автомобил или самолет. Това може да видите в тия анимационните филми, как бебето кара самолет. То трябва да мине известно време и то се учи, порасне, първо отделение, второ, стане професор и почва да проповядва. И ти сега четеш, сега си ученик, ти си Христов ученик. Преди да се наричат християните, наричаха се ученици. И сега четеш по 4-5 такива глави. Какво значи това? Ами Господ те зарежда и ще дойде време, когато, казвам ти го от опит, Бог, когато ми каза, излез, говори на този народ, аз това бех много срамежлив. Така от дете бех много притеснителен. Господи, не става от мене, има толкова пастери, свещеници, моля ти се, то да говори, оня, сестра ми, викаме много поговоренето, не на нея и кажи тя да говори, не сестра ти, ти ще говори. Ти! И като започнах да говоря лека по лека, Господ ти отваря устата и ти дава какво да говориш и по някакви път, нали, знаете, че по 4 часа говориме и откъде извири, какво става и тогава Господ дава. Така че, бъди спокоен, ще ти каже Господ, излизай, айде, излизай там да говориш. Така става? Не бой се. Казва Господ, отвори устата, ще напълня. Отвори устата си и Господ ще ги напълни и ще говориш. Не бой се, не бой се. Но ще молим и за тебе Бог да те употребява. Ето, Господ си избира хора. Събира си и го тук. И хората, които, нали, онзи ден говорихме за един брат баща му. На старини вече отказал цигарите. Ако знаех, че е такова, добро нещо да не пуши човек. Абе, никога да не съм ги пушал тия поклуци, бе. Обаче, не знае. Той си мисли, че пет цигарът вече умре, ако не запали. И така и с алкохола, така и с кафето, така и с бирата. Ще се молим, не се бой. Нали, защото и една сестра там има проблеми с бирата. Ето, резултат. А и тя да каже пък за алкохола и за цигарите. Макар че некои реагират, а ние сме изслушали Фиданка, аз ще я слушам 100 пъти да го повторя. Защо? Защото се прославя Господ. Прославя се Господ от това, че те освободил от цигари, от алкохол, изцерил те от рак, от тумори, от свидетелствайте, не бойте се. Така, извинай, че те прекъсвам. Да прославиме след това, като нали, говорим за това, да се помолим за брат Атанас, който е отписнал пастор. Сляп е, нали? Да, сляп е, той е сляп. Почти не вижда. Ама той от инсулта ли е така получил или си е бил така? Значи нещо с бъбрите, така значи не е добре. А, добре. Но слепотата не мога да кажа, че е от... Защото той си движи ръцете, краката е ударено го в краката, поправил. Не може да става. Той вече почти седи, не става. Не може да става, няма сили. Аз ходих, ходихме чрез друг човек, защото тогава аз не го познавах него. Да. Един в, там в Шипочено, едно село Кюснедълско, правихме един дом такъв за изоставени деца от Америка, християни, бяха вложили пари и чрез там го познавам чрез това нещо. Mm-hmm. Той каза, би има нужда там, но в къщата му нямало ток. Тук да сработим това нещо, инсталации. Отидех, направихме с Фиданка нещата. И така се запознахме с него, след това ходих му още един път, ни поканих човека там да го видим, нещо си притесняваше, постригваше го една жена. И вика, дали тази жена е честна, дали нека некой да не ни ограби, моля ти, вика да дойдеш. Имам му телефона, ходихме и да може да си помолиме така да може за него. А за това, да, Наско, ще да. Се молим и за него и е добре. Той е един християнин, който е от... А там жилището му, защото подразбрахме, че не е много добро жилището. Добро ли? Жилището му, той е било черква там. Да? В началото е било. Той от много давна един баща му е бил пастор. Нали, той... Като тука?
Тука на Дедо Спас е било къщата и са направили църква. И живеят с една женичка там, която му помага, тя му ходи, лекарство му взима, храни го, той не може изобщо, нито може да става там в... А, той не може и да става. Той е там в къщата, ще става и вътре в това, да, и уриниране и така, и такива неща, вече той е такова, но очите от ден на ден намаляват просто. А да не е от диабет, да не е имал нещо или? Не ми пие някакви лекарства, но точно какво не мога да кажа. Намалява му зрение. Да не е диабет. Той мисля, че е духовен баща на брат Юрий. Да. Той се моли. Да, точно. Моли се за... Да. А тук църквата се моли за него. Да, брат Юрий. Еми, той, той, добре. Да, той е на тази жена, която да. Се грижи за него. Това е майка му. Да, майка, майка му на брат Юрий. А, да. Еми, такива хора да ги намираме и да ги охождаме и да им помагаме. Ходи там един брат, ако му дърва му цепи там, нали, помагаше му това момче, което на мен ме заведе там. Добре. Той искаше да даде къщата си за черква. И да му се съберат хората там от града, които от такова, да му дадат едно гарсонерка да живее. Гарсонерка, да. Подарява, просто дава я къщата. Тя с... Да, той дава къщата за една гарсонерка. Не може да се разберат на нещата. Еми, може и ние да помогнем, да съберем кой, който иска някой леп, да се помогне там материално. Има нужда човека там от... Няма да събираме сега, нали? Не, до... Който има на сърце нещо. Да. И добре, се може. Така. Да. Сестра Фиданки, ти да кажеш нещо. Да прославиш Бога. Друг има ли гост някой? Защото миналия път беше Дахил тук дошъл, аз не го видех. Ами, както каза, нали, често като идвам тук, аз не мога да не прослава Бога и аз ще прослава заради Божието име, заради нашия Спасител. Някой мога да съм отекчила, нали, от хората, които съм ме чували по-често, но аз не отекчавам моя Господ да свидетелствам, защото чрез моето свидетелство мога да насърча някой, който не е бил в момента, когато съм свидетелствала за него. И аз съм тук, защото благодарение на Бога аз съм жива. Той ми е дал живота и аз ще продължа да, да свидетелствам за него, защото без него аз нямаше да съм тук сред вас. Съм, винаги идвам с радост и съжелание в църквата тук, за да прослава Бога, защото чрез този служител, истински християнин, мога да кажа. Негоден служител. Да. Защото Бог, когато имах нужда да бъда освободен от цигарите и алкохола, Бог ме насочи към него, без аз да го познавам. И една сестра Данчка, тя ме доведе и бала в събранието. Още тогава брат Петър Венев нямаше църква в неговия дом. Това беше 92-та година, мисля, че беше. Не, 95-та година. Извинявам се, тогава Бог ме освободи. Тогава влязох в дома и се молиха за мене. И той не знаеше, че аз съм освободена. На другия ден, аз тръгвам за Кюстендил. И усетих, че нещо има лекота в мен. Толкова съм спокойна, такова спокойствие настана. И след една седмица той дойде в Кюстендил и, както каза брат Травко, бях освободена и на другата сутрин ставам и казвам: Господи, поленичих, защото бях напълно уверен, че съм освободена и от алкохола, цигарите ги пушах почти около, може би, 18-20 години. Алкохола съм си пила заедно с съпруга, с гости и така нататък. И от двете неща напълно беше освободил. Но не можех да свидетелствам така спокойно да, пред хората. Можех на 2-3, нали, но така да се стана пред църква или пред много хора. Нещо ми казва: бе, ти толкова си немощна, аз наистина в много голяма немощ бях. Къде си тръгнала да говориш? И разбрах, че той е дошъл в офиса в Кюстендил след една седмица и отивам и казвам ми: брат Петър, за какво се молиме за тебе? Той е, даже физиономията ми беше забравил. И аз викам: ами, когато бях преди една седмица, вие се молихте, Бог ме освободи от цигарите и алкохола. Той вика: защо не кажеш, бе, това е едно свидетелство. Сега за какво да се молим? И ми викам: искам да свидетелствам на хората това, което Бог направи за мен. И се моли тогава и
имаше нещо, което не е чисто. И самата молитва, по пътя Бог ме освободи, усещах някаква силна болка, свит тук в стомаха ми и тя излезе. И от този момент, като си разтворих вече устата, както каза брата, Бог изпълни устата ми с словата му, с това да свидетелствам за него. Така че много неща се случиха и аз исках Господи употребяване, един човек да чуе и да бъде насърчен от моето свидетелство, това ще съм много доволна. Много хора, много души се покаяха покрай моето свидетелство. Бях употребена в национално радио, знаем брата как Бог ми тогава употреби и в нашата телевизия и с Вилна Исус ходихме по села и градове, зимата студ с две сестрички ходихме. С машината и Бог ни помагаше чрез кметовете да ходим от село на село, те ни взимаха машината и знаете ли, когато тръгнахме да говорим, много хора бяха в много голяма скръб и ни викаха и отчаяние, и твоите бе деца, казвайте ни истината, защото ние имаме нужда от такива хора като вас. Така че трудът в Господа ни да не е напразен. И аз съм благодарна на Бога за Него, защото Той е неговата съпруга от нашия край. Ние сме роднина с нея, Той ми е зет. И аз съм благодарна на Бога за Него, защото Бог ми подаде, за да свидетелствам. Бяхме там на едно празненство и като почнах да му говори, той каза, бе, някаква лекота усетих и толкова ми стана добре и аз разбрах, че Святия Дух го е докоснал и да почнах да му говоря по телефона за Исус Христос в Бога и той много бързо Бог подейства чрез него. Защото ме викна там някаква негова позната, е била в депресия. И се моли 2 часа и половина за нея. Оставяме самичка, битката не беше лесна, но Бог я освободи. И така Бог се прослави и той дойде с много голямо желание в църквата. След това стана водно кръщение и започва да идва и да иска да чете Словото Божие. Защото Бог всичко там работи и освободи го много набързо. Аз 3 години се мъчих с това алкохол и цигария, него Бог освободи за 1 година и половина. Но той беше старателен да чете, да се моли. И това е което брата проповядва. Всеки ден, като имаме общение с Бог и с това е словото е дух на думи на живот и дух, който подхранва Святия Дух вътре в нас. Когато станем, ние може смело да говорим за Исус Христос, за силата Негова в нас, за това какво Бог може да извърши в хората. Много ви благодаря, извинявам се, защото когато искам да свидетелствам, те думичките се подреждат. Благодаря за Господи и бъдете уверени, че е Бог е същия, Неговата сила не е намалява много на молитва. И мисля на нека обичаме хората и да им поделим така, който освободи нея, иска да освободи вас. Аз искам да благодаря на Бога, че минаха седмица, една нощ. Ела по-наса, мисля. Господ запази живота на близките ми от изтичаща бутилка газ през нощта. Благодаря на Бога, че не допусна нищо лошо да става. И благодаря на Бога, че ми помогна. Бащата ли идеш? Татко е на село, бяха майка ми и сестра ми излезли през нощта, когато всички си бяха легнали и сестра ми нещо стана до кухнята и тогава беше усетила силната миризма на газ. Веднага отвориха прозорци, веднага тръгнаха да изваждат... Имало опасност от взрив. Да. Тръгнаха да изваждат газовата бутилка и от самия апарат, като са махнали апарата, са видяли как гъста излиза. Слава на Бога! Слава на Бога! Господ ви е запазил. Благодаря на Бога, че ви помогна и с всички. Слава на Бога! Слава Бога! Дани, ела! Епо на кратък. Да, колкото, кажи. Пак към хората се бъри. Веднъж като пътувах във влака, и моят тата, когато бях много хъмен.
и създавах и смущение така. И аз обърнах внимание на майката, да го контролира, да го смири. Тя лача каза така и заплака. Вика, той е болно. И аз се развълнувах, защото съм мълчив. Изядах вънка, там Леогон, има тази поставка, и се обърнах към Бога. И казах, знам, че съществуваш, моля ти, като се върна в котето, митето да бъде се успокоило, да се успокоило. И като се върна в котето, детето беше просто да спало по ръцете на майка. Ще се молим и за сестра Розалия. Много е зле Кристина. Това демон там се е развилнял. Господ да открие причината, ако има нещо да се изповяда, ако има нещо да се изхвърли. Знаем, че тия бесове са упорити. И така, тук ще се молим и за доста хора. И ако има някой да излезе, да се молим и също, ако има някакъв проблем. Тия бележки са от понеделник. Кажи, брат, преди да почнем. Преди да задам въпрос по словото е. Да. Слава на Бога за брата и сестрата. Той спомена, че като иска да говоря, нещо го спира. Да. А пък та, не разбрах, тя ли се моли? Е, тя също в началото е така, било също и при нея. Въпросът, че словото пише, че Христовото тяло стои от ръце, крака, очи, уши и така нататък. Да. И брат Дерек Принс, той е един от библейските учители, казва, че много хора в църквата искат да служат това, което им работа, цел живот се мъчат. И тук пред всички моли се така, защото Господ отговаря веднага на молитвите му. Господи, като какъв иска да ти служа в църквата? И чакай отговор. Защото като връзва сега това, значи, че и, или не го е приготвил за проповедник, или пък трябва да бъде проповедник, но Господ да си му каже. А пък тя си има служба да се моли за хора, както тя била освободена, така да се моли за да бъдат освободени. Това е като мнение. Обаче трябва и да свидетелства, защото ако не свидетелства, как отиваш пред един алкохолик и му казваш, аз бех като теб и тогава има ефект. Нали? Тогава има не само молитва, а и мутика. Ими с живота си трябва да се даде, не само за думата. Не може само молитва. Молитвата е много важна. Може и има хора, които по цели нощи се молят и те са ходатай. Но трябва и мутика, защото нашия народ си е много далече сме от истината. Много сме далече. Аз вчера се разрових там нещо за какво ни е състоянието. Много по-далече сме от гърци, от сърби, от романци и от турци. Дори в Турция има християни, които са по-такива ревности от нас. От мюсулмани, от турци. И сме много зле българи. И защо е така? И защото се молиме, но не работим. Има 550 църкви в България. По 50 души, колко души? Ако тия хора доведат по един човек през годината, колко ще става? Ако ние доведеме още по един човек, през годината, да свидетелстваме на един човек. Така че, брат Христо, съгласен съм с тебе, но той, ако иска да свидетелства, това е добре, че друг като него, който е вързан от алкохола, и тук имаме такъв човек, който пие бира и се чуди какво да прави, и ти го казваш сега, и като излизаш и го казваш, и сестрата ще разбере, че той е Бог, който теб да е изцелил и нея ще е освободил. Затова трябва да се говори. Трябва да се свидетелства. Трябва. Друг е бил болен от рак.
трябва да стане и да свидетелства. Преди 15 години вие се молихте за мен, идва некой тук и каза, аз бех болен от рак, Бог ми се ли, къде беше до сега, бе, 15 години, не можа ли да дойдеш да кажеш? Нали? Не можа ли да дойдеш да кажеш? Какво правиме, когато Бог ни изцерил и ние си мълчим? Еми, заравяме мината ли там и какво беше масата и я чакаме да дойде да му кажем. Благодаря. Трябва да се несе на банкерите. Кои са банкерите? Църквата. Трябва това свидетелство да се каже в църквата. То ще даде плод. То ще даде плод. Ще се посее и ще даде плод. Така че ние виждаме, сега съм сигурен, че сестра Фиданка не се притеснява и нейния роднина след време няма да се притеснява и той ще може да свидетелства. Не е важно да се каже много литературно правилно свидетелство. Бех болен от това и това, слава на Бога, Бог ми цели. Така че свидетелствайте, казах ви примера с бебето като се роди, пищи да чуят, че се е родил човек. И ако некой е новороден, трябва да свидетелства. И ако некой е кръстен, трябва да свидетелства. Добре, братки, друго. Трите стиха ще ги прочета. Прочети първите. Да. Възлюбени, не на всеки дух вярвайте, а изпитвайте духовете дали са от Бога. Защото много лъжи пророци се виха в света. От това познавайте Божия дух и лъжливия дух. Всякой дух, който изповядва, че в плът е дошъл Исус, Христос е от Бога. И всякой дух, който не изповядва, че в плът е дошъл Исус Христос, не е от Бога. Това е духът на Антихриста, за който се слуша и чиде, па и сега е вече в света. Амин. Значи, ти обърна внимание на лъже пророците. А тук пише дух. И имаш такова опитност, че когато, не знам, ти ще си спомниш, заклеваш духа да каже какъв е той. Обаче аз нямам тази дързост да го заклевам в името на живия Бог. Аз само питам, заповядам в името на живия Бог. Ти, който говориш, изповядваш ли? Защото изповядваш е едно, каза, рече, проповядва, вика е друго. Изповед смятам, че е нещо, което човек като говори, говори истината, каквато идея. Докато другото може да и се не може да се. В името на живия Бог ти заповядам да кажеш, ти изповядваш ли, че Исус Христос е дошъл в път на тази земя? И той е дължен да отговори съобразно Словото. Това го споделям, брат Петре, за изпитване на духовете. Ами, аз не го споделям, брат ми. Добре. Ще ти кажа защо. Защото и бесевете вярват, че Исус е Господ и трепер. Те вярват, ами да изповядват. Може да те изложат. Скоро слушах за едно свидетелство, където му говори някакъв дух и каза, повярвай ми, аз съм Исус Христос. И тоя дух го повежда и му съсипа живота. И знаете ли какво става от този човек? Той става шеф на мафията в Съединените Американски щати. Той е чул глас на дух, който му казва, аз съм Исус Христос. И ще те направя милиардер. И сега, ако дойде един дух и ми каже, аз съм Исус Христос, сина на живия Бог, Петре, защото аз съм учувал гласа, ти можеш да станеш наследник на несметни богатства. Познавам те кой си. Заминавай си. Не ми трябва без... За какво ми са безплетни богатства? Това, което казах, по плода ще познаете. Дърво, което не може да даде добър плод, което е лошо. Той дух ще ти даде лош плод. Той дух, който ще каже, напиши 5 числа и ще спечелиш от тотото. И ако се фалиш на вадицата, ще ги спечелиш. Ще ги спечелиш. Но един мой приятел ми каза, никога не съм извършил толкова много грехове, откакто спечелих, нали, от лотарията. С тия пари, които ги спечелих от лотарията, натрупах един куп грехове. Защо? Защото дяволът ти ги дава и казва,
те са мои, трябва да ги харчиш, нали, по мои те заведения, нали, не да ги дадеш на църквата, не да ги дадеш църквата, по плодовете им ще ги познаете. Аз не съм го заклевал, брат Димитър, свидетел, попитах Иван Томасян, духа в него. Как ти е името? Питам те в името на живия Бог. Легион ми е име. И той знае какво стана с легион. Легион ми е име. Затова може да те излъже, защото той е лъжец. Той се прави на лъжец. Имайте предвид. Има една заблуда, в която хората мислят, че дявола не може да цитира Божието Слово. Напротив, мота мога цитира. Той го цитира точно. Той цитираше Словото Божие на Исус. И той цитираше точно, защото е писано, ще заповяда на ангелите си. Нали? Да те повдигнат, да не удариш о камък ногата си. Точно го цитира. Той го знае. Дяволът знае от 1, Матея 1.1 до Откровение 22.21. Всичко го знае. Всичко знае. Но ако Божият дух е във вас, той ще ви научи. Божият дух ще ни научи. Той е пророк, който ти говори Божието име, не е от Бога. Той не е от Бога. Как мен ме е учил? Идва пророк, който говори, Исус Христос е Господ. Исус Христос е Син Божий. Исус Христос е Господ. И почва да тълкува. Говори на език и тълкува. Но, когато се ракувах с Него, аз като дете бех голям рибар. Всеки ден ходех по реката и ловех риб. Но когато хванах жаба, усещах отвращение. Знаете, че жабата е символ на лъже пророк. Когато хванах ръката на този пророк, усетих същото отвращение. И се очуди. Говори на език, тълкува, пророкува. И аз съм ви казал, коленичек, и го помолих да се помоли за мен. Но се помолих в сърцето. Господи, бронирай ме, ако не е Божи пророк, да не може да каже нито една дума. Той стоя до мен и казва. Брате и сестри, за брат Петър не мога да кажа нищо. Виждам го във видение, брониран като танк. Той човек има ли дарба? Има. Има ли дарба да говори езици? Има. Има ли дарба да вижда видение? Има. А има ли дарба да тълкува? Няма. Лъж. Ето го лъже пророк. Разбрахте ли? Може да има тази, но си тълкува от себе си. И разпитва. Това какъв е, он е, какъв е. И после го разбрахте, че е фалшив. Лъжлив. Друг случай. Отивам да се молим за едно болно дете. И таман влезнах, седнах на маста, аз съм ви го казвал за тия, които не са чули. И пристига един свещеник, който беше известен, как се казваше, Хрих, в Бутонец. Маса християни. И евангелисти, и евангелски, православни, там се редат при него. Той е пророк. Има пророчески дух човек. И те влизат, той влизат с жената. А, разгеле, тук ще запознае брат Петър Велев и още от вратата. Брат Петър, искаш ти да знаеш какво Бог мисли за теб? О, викам, искам, разбира се. Искам. Ами, Отец Христо има такава дарба, Бог му говори, той сега ще те помоли и ще ти кажеш какво Господ мисли за теб. И една малка масичка, седнахме там, подай си дясната ръка и докато си подавам, аз се моля, Господи,
Ако той дух, който е в него, не е святия дух, да млъкне и да не може да говори нищо. И си държим ръцете. И си държим ръцете и хората чакат и държим и той стои и аз стоя. И по едно време става неудобно вече и той. Але бе, Христо, какво става бе? Какво каза Божия дух? Нищо не мога да кажа за този човек. Нищо не мога да кажа за този човек. Защо? Защото се е помолил. Има ли в него дух? Има. Святия дух ли е? Не. Предсказвателен. Свещеник е Христос Батурин. Предсказвателен дух. Ето как ще ги изпитват. Ще се молиш, а не. Ами ето го, той идва и ти казва. Питаш свещеника се. Исус Христос дошъл ли път? Ами дошъл ли, разбира се. Исус Христос син ли е на Бога? Па син е на Бога. И какъв дух има в него? И после какво разбрахме след това? Седнахме ние на кафето там, ще се молим за момчето му, първо ни служиха. И попадията казва, брат Петре, ти знаеш ли, че в миналия си живот моя съпруг, отец Христо, е бил цар на България? Ау, вика, не знае, не знае, съжалявам. И вика, ми ти сигурно си била принцеса. Е как, може ли цар да се ожени за обикновена жена? Той се ожени за принцеса. Аз съм била принцеса, той е бил цар. Разбрахте ли ме? Той е човек, тайно си вярват на прераждането, той е станал свещеник и го води предсказвателен дух, който не е Христовият дух. Брат Христо, и той свещеник проповядва, Исус Христос е Син Божий, Исус Христос е роден от Бога и проповядва Евангелието и го води лъжлив предсказвателен дух за това. Молете се, не слушайте приказките. Ще ти кажа какво мисли Господ за тебе и ще се да ми каже нещо да ме замотая. Да ме замотая. Същата работа и с този тълковател. Тълкователи, внимайте с тия тълкователи. Нали? Доктор Лонг на времето моли се там един брат на някакъв език, на английски. И аз малко английски знам, но точно по тия думи се оказа, че ги знам. И този, който говори на английски, казва, повтаря думата син. И говори за църквата, че има син. В църквата има син. Нали, говори за църквата. Син, син, син. И тълкователът почва. Син мой си ти, днес аз те родих и така нататък. Викам, чакай малко. Не, на английски син значи грях. И езика, това, което говориш, аз вярвам, че от святия църквата има грех. Църквата има грех. А ти, син мой си ти. Защо? Тия път тълкователи взима една дума и си прави изречение. Взима една дума и почва да прави изречение. Внимавайте и с тия тълкователи. Дай Боже да даде тълкователи по цяла България. Да даде пророци. Ама пророци, не фалшиви пророци. Сега, как да ги познавам? Обаждат ми се по телефона. До вечера ще дойде един пророк у вас. Ама аз съм на село. Господи, какъв е този пророк? Какъв е този пророк? Аз не съм го пратил, а той е пророк. Ама аз не съм го пратил. И аз се направих на разсеяни и не се прибрах вечерта. И идвам на другия ден, защото не искам да се срещам с пророк, който Бог не го е пред. Обаче пророка пристига на втория ден. С брат Наско, ако го знаете. Ахелое. Пристигат. Слава на Бога, слава на Бога. Християни, кръстени, новородени, кръстени, святия дух. Той си сваля шапката, застана доста. Брат Петре, вчера отидах за дърва,
от гората. И изведнъж един грамаден ангел застана пред кравите и каза: връщай се веднага обратно, взимай влака и отивай в Младост при Петър Велев. И аз вика се върнах и дойдохме с нощи. Тук обаче тебе те няма. И аз викам: е, та ангела, викам, толкова ли не знае, че мен ме нема, че ли те е оставил да си набереш дървата, да си закараш дървата, па да долеш днеска. Ами не знам. Вика: не знаеш ли? Аз викам: знам. Аз знам. Вярваш ли, че Исус е Син Божий? Вярвам. Вярваш ли, че е роден от Бога и че има Бог? Вярвам. Вярваш ли, че е роден от Дева Мария и Святия Дух? Вярвам. Вярваш ли, че е умрял за греховете ти? Да. Вярваш ли, че е възкръснал? Вярвам. Ето, брат Христове, всичко вярва човекът. Всичко вярва. Ама сега викам си, сложи ръката на сърцето. Сложи я, той слага. А вярваш ли, че Анани и Сафира, като излъгаха апостол Петър, умреха? Да, вярвам. Е сега, ако ми излъжеш това, което ще те попитам, ще паднеш тук и ще умреш. И той: Бог ли те прати? Ангела ли те прати? Питам те Божието име. Не, не, брат Петър, моля ти се, прости ми. Прости ми, бе. Кой се прати? Абе, сестрите ми към от църквата, бе. Сестрите, бе. Сестрите ме пратиха и казаха: дай да използваме дарбата ти, тоя Петър Велев, да го накараме да се ожени за Снежана. Да не помислиш, че тази Снежана, друга Снежана. Абе, викам, какъв пророк си ти, бе? Така ли жените хората ви? Какъв пророк си, бе? Разбираш ли ме? Християнине, изповядва вяра в Христос и лъжи. Ангела го пратил, видел ангела и така нататък. Друг един пророк, аз съм на село. Идва един пророк, аз си копам градината. Идва един пророк, не съм го пращал. Не му вярвай, но не го изобличавай. Не го изобличавай. Така иска Господ. Така иска. Дойде, почна да ми пророкува там, да ми говори велики работи. Аз го изслушах, той си отиде и после беше паднал там при гарата и си изтъркалял в една кал, качил се кален на влака и си отичал пророк. Затова ви казвам, молете се в момента, когато ви пророкуват, когато ви тълкуват. Молете се, няма да ви се разсърди. Ти се съмняваш? Съмнявам. Да, защото ти нямам доверие. Тя оня ден, тази весела. Ама ти ми нямаш доверие. Никому доверие ти не. Нямам ти доверие, бе. Ама как така? Бе, нямам ти доверие. Нямам. Аз на мене си нямам доверие, а на тебе ли ще ти имам доверие? Нямам. И затова питам. Господи, той е пророк, твой ли е или е фалшив? И трябва да ви кажа, че голема част от тия пророци му казаха фалшив. Само имаше една сестра Кина, не знам дали я знаеш ти. Кина. Майка ми е. Значи тя тълкуваше, е така, реже. Каквото говори. И тя каза нещо преди много години. Ние седехме с брат Цецо, Светко Траяно. Помниш го? И ти го помниш. Това Цецо. Седехме така, аз бе и по прозорци. Той беше до мен. И тя почна да говори и казва за брат Цецо: ще бъдеш изпитан. Ако се оплашиш, ще умреш. Но ако не се оплашиш, Бог ще те облече в власт и сила като Исус Навин. И аз се моля, Господи, не вярвам на нейните големи пророчества, затова прости ми за мнението, но ако Той Дух, който е в нея, е Святия Дух, да каже за мене каквото трябва да каже, без да ми спомени им, без да ми каже им. И тя започна и казва: а ти, който си до него, а оттатък е прозореца, няма никой, аз съм до него. А ти, който си до него, съмняваш се, нали? Но чуй какво ще ти кажа.
ако ти не се оплашиш, ще те подгонам. Но ако не се оплашиш, никой няма да може да ти стори зло. И ще доживееш до дълбока старост като Халев. Ако не се оплашиш, запомни. На него му каза също. Ако не се оплашиш, обаче, когато беха събитията в Конгрешанската църква, той беше дошъл на църква и беше се скрил от среща в, хода на един апартамент. Брат Цецо, какво правиш тук, бе? Ами, аз тук повече няма да идвам, аз няма да хода на църква. Защо, бе, брат? Еми, имам си съображение. Имам си съображение. Ма, какво се плашиш, бе? Няма нищо страшно, бе. Няма нищо страшно. И какво стана? Оплаши. Оплаши се. Абе, ти не помниш ли, бе, сестра Кина ни каза да не се плашим, бе. Ако се оплашим, ще умреме. Ако не се оплашим, ще доживем до дълбока старост. Ако не се оплашим, Господ ще ни пази, бе. Абе, Бог е Бог на боговете. Той, който е с нас, е по-силен от тия ченгета, бе. Какво представлява държавна сигурност? Като дух на Господ, и няма да има държавна сигурност. Като дух на Господ, и няма да има кайде, бе. Помниш ли, Пламене? Помниш ли, един ден Пламен ми каза, абе, стига си говорил за тази държавна сигурност и КГБ, бе. Ти знаеш ли кой е КГБ и кой е да, държавна сигурност? И аз му казах. Бехме на една улица, вървехме по улица. Пламене, а ти знаеш ли кой е Бог? Като духне и няма да има ни КГБ, ни държавна сигурност. Има ли държавна сигурност? Еми, нема. Има ли КГБ? Еми, нема. Духна ли Господ? Еми, духна. И след този случай, брат Цецо се разболя. Оплаши се. И аз отивам и му казвам, брат Цецо, помниш ли, когато се молихме за сестра Кина, беха изписали от Пирогов, пълна парализация, не може да мърде, не може да говори, тия не може да нищо. Молих ли, на други ден тя дойде на църква. Помниш ли? Не помна. Не помна. Изтрито му е от страха. Защо бе, брат Цецо, бе, аз? Кво се плаши от тия, бе? От Владимиров ли се плаши, бе? От кой се плаши, бе? От Рангел ли се плаши? Дали биде, че Господ ги разкрива? Нема страшно, не бой се, па даже да ни убият, ама... Ако ни убият, отиваме при Исус, ама нема да ни убият, бе, нема да ни убият. Нема да стане, не бой се, защото Господ ще ни пази. Оплаши се. Извика някакъв психиатър, някакъв. Психиатърът дойде и като говори, запъва и имаше и тикове. Така прави. Така прави психиатър. И аз му казвам. Брат Цецо, абе той е по-зле от тебе, бе. Абе той доктор е по-зле от тебе, бе. Абе повярвай, бе. Освободи се, бе. И жена му... Нали, казаха, Мича е казала жена му, както си е лежал в спалнята, изведнъж и извикал. Я, Исус! И тя изтърчала от кухнята, това е и той си отиде. Отиде си. Така че това тълкование на сестра Кина, го вярвам, че е истина. Защо? Защото ми потвърди, ти, който си до него, съмняваш се. Нали? Съмняваш се, да, съмняваш. Съмнявайте се, изпитвайте духовете, изпитвайте ги, не се доверявайте, изпитвайте ги. Идват, ето сега, и после бере ли се, какво беше, от Трънки и Грозде. От Трънката има ли Грозде на Трънка? Нема, а на Репея, Мукини, нема Мукини. Това послание, което бяхте изпратили от Ботевград, на Петър Велев, така говори Господ. Не може да говори го. Господ не може да ме учи да мразя католиците. Не може да ме учи да мразя комунистите, ако искате. Не може да ме учи да мразя баптисти, методисти, конгресани. Не може. Той е любов. Запомнете го. И ако Бог ми беше казал там, в Ботевград,
Бог ти заповядва да обичаш тия, дето те гонат, тия, дето те кулят, тия, дето те клеветят. Бог ти заповядва да ги обичаш, щех да кажа. От Господа е, братя! От Господа е, защото Той заповяда да обичаме враговете. Но не може да ме учите да мразя православните, защото палели свещи. Ми да си палят свещи, мен какво ме боли? Мен, че някой там палял свещи. Какво като палят свещи? От друга страна обаче аз не вярвам, че някои хора, които палят свещи, както сестра ми казва, Фори се е служил на колата 666 и ходи и пали свещи. И какво като пали свещи? Какво като пали се? 666. Ама така му се е случило, така му се е случило там, как се казва, регистрацията. Няма такова нещо. За да имаш такъв номер, трябва да си платиш в КАТ. Трябва да платиш и то сигурно солидна. Искам да ви кажа, между другото, некога съм чел нещо за Рейган, че пререждали там номерата на улицата, на която той, неговата вила е била, и неговата вила се пада 666. И Рейган нарежда в Холивуд всички улици да се пренаредат номерата и като да няма на нито една улица 666, а да има 665 и следващия 667. Да нема на улицата такъв номер. Значи той е имал страх, че 666 има нещо, но ние не можем да го изтриеме това число 666, то съществува. Не се плашите, но ако си го сложиш тука да ти го напишат, или на гърба, или на колата, какво означава това? Какво означава? Че го приемаш. Че го приемаш. Ако други ми напишат по цялото тяло и на къщата да ми напишат 666, те са го написали, аз не го приемам. Аз не го приемам. Разбрахте ли ме? Така че, брат Христо, внимавай с тия духове, не ги питай духовете, защото ще ти излъжат. Духовете лъжат. Духовете лъжат. Когато ги заклеваш, тогава да. Обаче теб те е страх да го закълнеш. Нема защо да се плашите. Има една дарба изгонване на бесове. Сега, на тия вселенски събори, първите вселенски събори, трети, четвърти, не знам кой събори, е записано. Свещеник, дякон, проповедник, пастир, еди кой си, заклинател. В църквите е имало заклинатели, които са заклевали бесовете да напуснат тия деца или тия хора. Заклинател, който е в църкви. Да не влизат в кръчма. Да не влизат в кръчма. Правим ли? Само ако се на път. Е, отиваме на кръчмата да обядваме. В района на църквата да няма да се продава храна и питиета. Да не се продава храна в района на църквата. И сега в района на преображение Господне ли е там на сестра ми, в двора на църквата направиха кръчма. И съжалявам, ама трябва да говорим истина. Тия хора там в преображение, те спазват ли решението на този Вселенски събор? В района на църквата да не се прави кръчма. Не спазват. И аз го казвам на всеослушание. Нека ме чуе и Негово Светещество, Патриарха, Светия Синод, Владиката, да дойде да му убеди и да каже, ти нищо не разбираш. Тая кръчма сме я направи, тук хората да се хранат, или нещо друго, тук е решено. Решение на Вселенски събор. В района на двора на църквата да няма кръчма. Добре,
Брат Христо, доволен ли си или не си доволен? Май ли си доволен? Брат Петър, за това, което говори, съм доволен. Това, че духът ще продължи, защото ние говорим за три духа. Светия дух, духа на човека и нечистия дух. Но това е друго. Това, което го споделиш, е точно така. Ами човека на духа на човека е даден пак от Бога. Той е този, от Бога. Този, който е тия двамата нето са бил в гората, той с неговия си дух е говорил. Кой? Този, който бил в гората, лъже пророка, той си говорил с неговия дух. А никакъв дух не има в негове. Той е изговорил една лъжа. Ама от себе си. Ама той си говорил лъжи. Жените са го накарали в църквата да го да доде с пророчески дух да ме излъже и аз да се ожена там за някаква сестра, която ме е харесвала. Благодаря и за това, че е имала някаква симпатика, бе няма, а ти съм тръгнал да се жена. И той лъже, той лъже, никакъв дух. Това е лъжа. И това не е, нито е дяволски дух, това е лъжа. Лъжливия дух е в свещеника. Той има дух. Дали? Но този дух е предсказвателен и той знае, че аз съм се помолил. И този брат от 50-та църква също има дух, но този дух е лъжлив. Той знае, че аз съм се помолил да бъда брониран и той вижда, че съм брониран. Дава му се видение, но нема дарба да тълкува. Той се тълкува от себе. Затова внимавайте. Добре, да. Има ли друг някой? Да пита или да прослави Бога? Брати и сестри, да се помолим за учителя Тончо да се справи с многото му ангажименти, които ще има през седмицата също за духовно и физическо здраве. Бог да му помага. Да се молим и за брат Господа Андрей за пълно изцеление след операция от злокачествен тумор. От злокачествено туморно образование. Сестра Верка, ще се молим за брат Андрей, но е добре да се срещнем с него. Един мирен договор. Можеш ли да му дадеш? Дала си? Да. Добре. Добре. Имайте доверие в този мирен договор. Сестра Паришка се обажда от Видин, попада и мирен договор. Има рак, не помна къде беше, на дебелото черво, ако не се върши. По мирният договор съвсем искрено се изповядва и плаче и казва: това греших, това сгреших, това направих. Господи, прости ми и цари ме. А накрая завършва мирният договор. Който от сърце искрено се покая, ще бъде изцелен от всяка болест и всяка немощ и рака. И отива на контролен преглед. Няма рак. Ама как да няма? Не вярва. Отива в Монтана. Няма. Отива в Враца. Няма. Няма го рак. Разбрахте ли ми? Така че той е мирен договор от сърце. Не само да го прочетеш като романче и да го затвориш. А да се видиш там и да кажеш: прави го Господи. Да коленичиш и да кажеш: прави го Господи, прости ми, заблуден бех, греших. Кога ще има мирни договори? Моля, печатат се. Ще има. Печатат. Брата и сестри, търси се сестра, която да бъде придружителка на сестра Красимира от Левски Г. като асистент. Ако има такъв човек, който да върши тая работа, ето го телефона да се обади. Сестра Красимира. Асистент, нали? То се плаща там за асистент. Моля ви, подкрепете ме в молитва за един млад мъж, който вярва в Бога, но е алкохолик. Иска да се освободи, но не може. Последният месец не работи, не се храни. Живее само от алкохол и не иска да се лекува. За освобождение и целение и защита, ваша сестра в Господа. Е, трябваше да дойде тука, за да се види с нея.
с сестра Пиденка, Пиданка. А той дали иска? Ама той дали иска? Сега това не знам, сестрата, ваша сестра, майка ли му е, роднина ли му е? Вили, 17 годишно момче от Правец с диагноза левкемия. Майкъл, брат му е на 22 години за покаяние. Антонина и Атанас от Варна, Бог да ги благослови с рожба. Габриела, 19 годишна, за покаяние и вразумяване. Бойка, за освобождение от демонични нападения. Не нашата Бойка, друга Бойка. Таню, на брат Ради от Гърция, брат. Таню, Господ да го срещне с подходяща съпруга. Сестра Иванка за сън. Има болки в очите и в стомаха и не може да спи. Господ да се смили над нея. Русиянка оперирана е чернодробно. Тя е съпруга на покойния брат Стоил. И сестра Русанка също е болна. За брат Станко от Дупница, пастира на църквата, Божия църква от Дупница, болки в пръстите на краката. Господ да го изцери съвършено. За брат Недялко от Италия има дефицит на протеина С. Също той с неговата дъщеричка Дебора, 10 годишна. Ние сме се молили тук и се е дало някакво откровение, в което откровение се е казало за детето да се потърси, да се провери кръвта на детето, защото липсва протеин С, протеин ли беше? И лекарите са си изсмяли там. Сега глупости, това дете, добро, хубаво, какво дете. И не знам как е било това откровение, аз не помня, той ще каже, но той е настоял, той е повярвал на това откровение. И отишъл и казал, плащам си, искам да се направи следване на кръвта на моето дете. Защото откровението е било такова. Ако детето не се възстанови, протеин С, то ще остане джудже, няма да пораста. И той настоява, и лекарите се съгласяват, правят му изследване и се оказва, че липсва протеин С. И сега детето е на 10 години, расте нормално, но се оказва, че и в него не има някаква липса на този протеин. И да се молиме, понеже и лекарите не знаят как да се взима, как да се как да се употребява. Господ, като е започнал тая работа, той ще я довърши до край. И така, ако вие имате нужди, предлагайте ги. Сега, Панчо, казвай. Понеделник предложих пред събранието на Точна гара едно момче на 27 години, майката се казва Даниела Иванова от Ботевградца. Има силно желание за самоубийство. Просто тя не смее да го остави, защото е много тежко. Дух на самоубийство, да се гони. Да се гони дух на самоубийство. Освен това на обяд в новините на Нова телевизия видях едно малко дете, което е диагностицирано с сарком на Юи. Значи какви ли не изследвания са му правили, 70 химиотерапии са му направени, какви ли не други терапии, обаче рака го има и сега им искат 400 000 евро в Германия за някакви за да им вземат парите. Измислят всякакви нови такива методики, но рака съществува. Сега не, майката плаче, но не каза, че вярва в Бога, ставаше въпрос за едно детенце, което си е продало животинките, за да дари пари, събира дарителска сметка. Не е ясно дали вярват в Бога, ама те пак да се помолим. Освен това в Турция, нощи в източната част е станало земетресение 6 и 8.
Има разрушени къщи, жертви, българи няма пострадали. Посланичката каза, че там няма компактни маси българи и няма за сега пострадали българи. Да се помоля. Източната част, повечето са кюрди и има някакви археологични изследвания, че кюрдите са братовчеди на българите. Има много в техния език, има много думи, които са прабългарски думи и са наши роднини. Даже и да не са наши роднини, да се молиме Господ да ги опазва. Нали? Ето, турци, българи, китайци, що ми е проблем, ще се молим. За детенците. По някакъв начин да се молиме родителите да намерят Бога. Защото само ще им вземат парите. Ако не 400, 400 милиона да съберат, рака е демон. И той е рак, ако не се изгори, няма да стане. Само ще им вземат пари. Ми те за едно дете искат 1 милион за едно дете. Еми те искат, защото това е, това вече използват мъката, страданието на родителите да ги обират. Те са оберджи. Какво ще му правят на това дете? Някаква химиотерапия. С какво? С злато ли? С жълтици ли? Какво ще му правят? Това е някакъв кобалт или някакъв много скъп метал. Нема да стане. Ето казвам ви. От 300, 350 души в някакъв институт в Канада ги лекуват цяла година. Специалисти, най-големите специалисти в света. И са излекували един човек. Един човек, Джеси Перкин, и аз съм абсолютно сигурен, че тази Джеси Перкин се е излекува Бог и те си го приписват на те. Химиотерапията не е лекувана. А? Химиотерапията не е лекувана. Химиотерапията е трови, бе, тя убива. Тя убива, кажи братца. Убива се определен клетки от организма чрез химичисти. Кога е химиотерапията? Химиотерапията въздейства се с убиване на клетки, които предполагат, че са ракови. Да, това е. Еми, те за това някои се лекуват с пият газ, пият такава газия от газените лапи и какво прави тази газия, убива клетки. Кажи, брат. Да се помолим за брат Наско, майстор от Овчо купел 2. Той е от църквата в Бачо Киро и така имам немощ. Немощ е, Наско. Да, и има три дъщери, нека те Господ да се смили и да се грижи. О, аз се досещам. Молим за този човек. Славичък е, нали? Един над... Да, Нисичък така. Нисичък, Славичък. Ще се молим, но сега, за стия, ако можем да помогнем на това дете, аз ви казвам, само си давате парите, няма да стане. Няма да стане това дете с тия 400 хиляди и 1 милион. Това са оберджи, това е такива организации, сега най-модерни, така излекуваха и Чавдар Драгойчев. Аз му казвам, дай да се помолим на Исус Христос за те изцери, защото аз знам поне 3-40 души, които Бог ги изцерил. Сега си отивам във Франция, ще ме лекуват с най-модерния, в Париж, с най-модерен начин там на магнити, двойки, не знам какви двойки, абе викам, нема да те излекуват, бе, човек. Дай да се помолим на Исус Христос. Не, аз ще се моля, вика на Бахай. Отиде в това и го докарах умрел. Е, това е. Париж. Е ти Париж. Нема, нема да става. Кажи, пас. Моя чичо живее много години в Монпелие и го диагностицираха с левкемия и казаха, че във Франция има най-успешния метод за лечение на левкемия в Монпелие и чичо мисли да мина. Монпелие.
Еби, реклама, реклама. Добре. Ние се помолим за това детенце, задължени сме, задължени сме, но да се молим Бог да им отвори очите на родителите, да повярват, да видят кой е лечител. Че лечител е Господ. Лекара над лекарите, главният лекар. Добре. Хладничко е, доколкото разбрах там, това е изгорял някакъв кабел. Какво ли? Танюк, какво беше? Има ли топлина там? Не. Не, няма. За брата Танас непременно. За Елиза. За Елиза. Елиза. Казаха ми, дали е вярно, не знам. Но в Китай хората, те няма да го кажат официално. От тая грипна, каква беше пневмония? Коронавирус, коронавирус. Както си ходят по улиците, падат и умират. Както си седат на стола, пада и умира. А аз преди една или две години сънувах сън, че съм в трамвая, пътувам и точно на кръстовището на Васил Левски и Дондуков един човек слиза от трамвая, слиза, пада и умира. И тогава чувам в съня, това е сън. Идва времето, когато хората, както си ходят по улиците, ще падат и ще умират. Ще падат от столовете и ще умират. И това чух с нощи, ми се обадиха, че точно това става в Китай. Да се молим там, той е демон, Господ да го върже и да запази България. Амин. Да запази Европа. Амин. Да запази Европа. Има един случай в Франция. Моля? Не, има... Три случая от тези болят във Франция вече. Отче, вече във Франция има трима души. Трима души. Господи, мило, слава да бъде името ти, Отче, святи и праведни. Благодари ми, че си ни призвал, че си ни усиновил, че си ни дал право да се наречем деца Божи. Слава да бъде името. Такава любов си ни обикнал и ни учиш и ние да обичаме. Господи, ето, тия хора са далече от нас в Китай, падат и умират. Ние те молиме, смили си за тия човеци, смили си за тия деца. Там има дечица, които не познават левица от десница. Милост за хората, които търпат земетресение. Но всичко това има да дойде. Ти, Исусе, си ни предупредил, че ще дойде. Но ние те молиме, помогни ни така да живееме, че да може да избегне всичко онова, което има да дойде в тая вселена. Молим те да ни простиш греховете, Господи, на силите. Погледни на нас през кръвта на Исус. Помилвай ни, Господи. Смили се за нас. Молим те, Господи, за този млад човек Андрей. Рак на дебелото черво. Молим те, изцери го, Господи. Мили се за това момченце, Вили, 17 годишен, аз вярвам, че той вече и средно те моля да го защитиш, да го опазиш, защото около него са невярващи хора. Молиме ти за брат му Майкъл, вразуми го, докарай го до покаяни. Молиме ти за Антуанета и за Атанас от Варна. Молиме ти да им дадеш рожба. Молиме ти за Атанас от Кюстендил. Господи, молим те за този наш брат. Изцери го, Господи. Ако има диабет, смамри демона на диабета да напусне панкреаса и очите му. И кръвоносната система. Да прогледне, да се върне зрението му, за да може да се самообслужва. Милост, Господи, за Габриела, 19 годишна. Моля те да й даде спасително покаяние, защото е тръгнала по лош път. Молим те за Бойка, освободи от демоничните нападения. Молим те за Таню. Господи, помогни му да си намери съпруга. Благослови сестра Иванка и Ради в Гърция. Помилвай сестра Иванка и цари очите й. Премахни болките в стомаха. И подари син сън, да може да спи нощно време спокойно. Милост за Русианка, Господи,
операция на черен дроб, тя скоро загуби съпруга си. Молим и ти и цари и помилва я. Молим и ти и сестра и Русанка, също е болна. Милост за брат Станко от Дупница и цари краката му. И цари краката му, помилвай го. Господи, молим и ти за брат Недялко от Италия. Ти си го освободил от некав порок. Той каза, че по цели нощи е гледал. И сега не го интересува. Освободил си го, благодари ми ти. Благодари ми ти за откровението, което ти даде за 10 годишната му дъщеричка Дебора да се да взима този протеин С. Но те молиме, ако е волята ти да му дадеш сън или откровение или видение, или да се открие как да взима този протеин, за да не се увреди на детето, да не се получи пак другата крайност, гигантизъм, което също не е угодно и не е редно. Молиме ти сега, Господи, молиме те, Господи, за този млад човек да бъде освободен от алкохола. Ние не знаеме кой иска това, но ти си мощен да му говориш на сън в нощно видение, да го развържиш. Ето тук стоят пред нас хора, които са били развързани, освободени. И те се молят за този млад човек. Майка му сигурно се моли. Молим и те за Тончо. Помогни му, Господи, да си уреди работите. Също те молим и за това момче Андрей, който има проблеми и с злокачествен тумор. Молим и ти това образование да изгори в името на Исус. Да изгори това образование и той да бъде развързан, освободен и изцелен за слава Божия. Благодарим и ти, Господи, сега те молим и мили от глава на глава, от сърце на сърце. Помилвай ни, благослови ни. Молим и те, Господи, за брат Пламен, за сестра Нева. Нормализирай кръвната захар и цели ги. Молим и те и за техната внучка, Господи, с висока температура, затопли я, Души святи. Изгори туморните, или не туморните, а грипните вируси да измрат в името на Елиза и тя да бъде изцелена за слава Божия. Господи, помилвай и децата на България. Ето сега е грипна епидемия в София и в много други градове. Опази децата на България от този грип. Той е демон на грипа да напусне територията на град София. Да напусне територията на България. Да отиде там, където ти ще му определиш място. Освободи страната ни от грипната вълна. Господи, помилвай ни. Сине Давидо, смили се за нас. Сега те молим и Души святи. От глава на глава, от сърце на сърце премини. И ела с твоята небесна сила. Ела с силата си, Души святи. Посети ни, изпълни ни от тебето на главите ни до пръстите на краката и ръцете ни. И ни през нас и изгори всяка болест и всяка немощ и всеки вирус вреден, който се е настанил в телата ни. Моля те, премахвай главоболия, изцелявай синузити, изцелявай гърла, изцелявай трахеи, изцелявай стомаци, черва, изцелявай черни дробове, изцелявай жлъчки, изцелявай бели дробове, стопявай мастити, стопявай туморни образования, стопявай ракови образования, изцелявай разширени вени, изцелявай диабет, в името на Исус да напуснат духовете на диабет от всички присъстващи, ако има тук болни, в името на Исус. Слава да бъде името ти. Изцелявай генитали, изцелявай кости, изцелявай стави, изцелявай кожни заболявания, изцелявай душевни заболявания. Молим ти за сестра Кристина, на сестра Розалия, развържи от този дявол
да не ја измачва Господи с Мамриго и сестра Розалија, ја утеши и цери Господи. Молиме ти за брат Николај и Теменушка и двете им дъщери. Молете Господи за Кристина и Емилија. Боже, разварчи ги, освободи ги од дух на шизофрении, на самовнушение и на внушение. Молиме ти за този млад човек, който майка му ни моли да се молиме за него, защото го е нападнал дух на самоубийство. Помогни Господи родителите да се свестат, да се опомнат, да се отречат от наследствена обремененост, защото там има кръвнина, там е пролята невинна кръв и това дете трябва да се отрече от наследствената обремененост, щом го преследва дух на самоубийство или на убийство. Смили се на този дом, помилвай ги, Господи, помилвай ни, слава да бъде на името Ти. Молиме Те и изцерявай всяка болест и всяка немощ от народа. И сега искаме всички заедно да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил, Отче Святи и Праведни. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да си свято Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хляба нам всички, дай нам днес и прости ни дългове наши, както и ние прощаваме наши длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от зла, защото е Твое царството и силата и слава во веки веков. Амин. Вярва в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Син Божий, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците, и заради нашето спасение, се лети от небесата, и се въплати от Дух Святия, и Дева Мария, и стана човек, и не расна за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанието, и се възнесе на небесата, и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде с слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Дух Святия, Господа, животворящия, който от Отца и хората, комуто се покланяме и го славиме, наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, издигаме тая дреха пред Тебе. Освети я. Освети я, Господи, и освети човека, който ще я приеме. И когато я приеме, в името на Отца, Сина и Святия Дух ви заповядваме болестни, зли, нечисти, магиостически духове. Напуснете тялото, напуснете душата, напуснете духа, напуснете дума на тая душа, в името на Исус. Амин. Така, може да се... Айде, ако има видение, защото е студено. Учителят Тончо, той какво ти се пада? Ама, година ли? Година ли? Не, година ли?
Общувам с него. Той е най-любител. Той е млад. Първо търсете неговото царство и неговата правда и всичко това ще ви се прибави. Тук говорим за материал, само за материалните неща, обаче ако сложим духовните отпред, ще е по-добре. Първо търсим материалните неща, включително и аз, ама първо трябва да търсим духовните, Бог ще ни прибави. Той е ръководник паленето на Бачкир. Това не се, припомни се този език, това казвам сега. Да. Пастир Атанас, една дърворезачка, брат Петре, готова за работа. Лошо е, дърворезачка. Е. Проблема му е в някакви пари, материални средства. Нещо има там материални борби. Дървата, които са загорени. За освобождение от алкохола. Моля? За освобождение от алкохола. А, не. Не вярвам да е. Не. Аз друго говоря. За следващия. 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 Този, който трябва да бъде освободен от алкохола. Старите кантари имат така тежест, 1 кг, то е черна тежест. Е така тежест. Виждам, пише. Така не го виждам време, но чувствам, че това е 1 кг. Тежи му алкохола, трябва някой да му помогне. Сам не може да го дигне. Трябва и други да му помогнат. Молете се за този човек. Освобождение за дух на самоубийство не беше много ясно, но ще го кажа, брат Петре. Чувам първо думата Моцарт. Моцарт, композитора. Да. Аз не знам той дали се самоубил, но знам, че рано не рано. Както и след това виждам вече по-ясно, като море, като водна площ, ту кабината на подводницата, знаеш, когато плуват под водата, да. Само кабината им се вижда, да. Ту опашка някаква огромна риба. Ту едното, ту другото, тук виждам как цепат водата. Това е. Ами това е, проблема е в света. Той може би върви с подводница, но по принцип искам да ви кажа, има ли желание за самоубийство или убийство, има кръвнина, има наследствено обременено. Аз ви казвам това, защото хората, когато им говорим, те викат не е верно. Не е верно, обаче е верно. Съжалявам, че малко ще ми забава. Дойде у нас една сестра. Аз съм болна. Мъжа ми е болен, дъщеря ми е болен, сина ми е болен, внука ми е болен, внучката ми е болна. И започваме по мирния договор. Ами, има ли в твоя род някой да е извършил убийство? Еми как? Баща ми е бил чистач на партията. Баща ми е бил чистач на партията. Партията осъжда някой за смърт и оня тайно го убива. Има ли тайно пред Бога нещо? Няма. Тя не се покая. Тя каза, тя изповяда греха. Изповяда. Но ми се оплака, че някои купши и казали червен боклук, не знам какво. Ами... И да ни наричат и мен, какъв ли не съм я наричал, и фашист, и комунист, и какъв ли не, и аз, какво да правя? Да ги мразя тия хора. С нея имаше едно момиче, което нейният дядо също беше бил чистач на партията. Нея Бог и цари. Нейният съпруг умря и тя е починала и там не знам по-натам. Ако не се покаяте, в греховете си ще измрете. Това са думи на Господ Исус Христос. Какво значи покаяние? Почитам, обичам баща ми, майка ми, дедо ми. Ама баща ти е бил чистач на партия. Ама бил е такъв, как се казва, дето ги убиват тия. Палач в затвора. Баща ми е, не мога да се откажа от него. Но се отричам от делата му и Бог не освобождава. Има обещание. Езекил, виждаш делата на баща ти, не ги повтаряш, отричаш ги, нема да умреш. Нема да умреш. А нейния род се затрива. А това момиче, Господ го изцери и сега е в Априлския манастир и там е така Библията карта. Нали, жива и здрава. И дедо ми е бил такъв. Отричам се от делата му и Господ го изцерява. Докато другата сестра Ядоса се нещо, е да, ама те са били такива и
Какви ще да са? Нямаш право да проливаш кръв. Ама те може да са убийци. Пак нямаш право да ги убиеш. Запомнете го това. Бог каза на Каин. Който посекне на Каин, седемкратно ще му се отмъсти. Който посекне да убие, убие, седемкратно ще му се отмъсти. Защото един след друг, нали, ти убиваш убиеца. Ами ти си убиец. Тогава и теб трябва да убиеш. И става вериш на реакция. Нямаме право да проливаме кръв. Който осъди човек на смърт или го убие, върши грех за смърт. Ама сега в катехизиса, на руския катехизис пише, че по време на война убийството е висша добродетел. Висша добродетел. Нали, по време на война. Защото това е като да отрежеш един орган от тялото, който вече е ненужен. Ама не е така. Нема виж добродетел убийство. Бог казва, не, убивай, край. И затова той човек има в рода му наследствено определение. Казвам ми това, защото знам в една църква, дядото е вършил убийство, бил е горител там на такива някакви нарушители по границата. Единия му внук е, Господ го освободи, молихме се, отрече се от делата и другия не пожела да се отрече и се самоуби, и баща му се самоуби. Разберете го това. Говоря го не защото тие хора ги мразя, а защото искам да не гинат. Толкова ли е страшно да кажеш, обичам дядо ви, прадядо ви, прапрадядо ви, но се отричам от делата им, ако са вършили убийство, ако са вършили престъпление. Отричам се, Господи, отричам. И Господ покрива. Покрива с неговата кръв. Така е, натам. Дядо ми е бил фронтовак и аз съм се отрекал от... Мисля, че не е убивал, но е бил на фронта, както и други хора имало, ако се отрекал... Ама нашите деди са ходили по фронтовете, бе. Убивани са. От беззаконията и от пороците, и от болестите. Така. Семейство от Варна, което иска да има дете. Значи виждам едно детенце, което се усмихва и се люлее на люк. Вече пораснало, не е може би бебе, съвсем малко. Дай Боже, да бъде. Вярваме, че Господ ще подей. Дете с липса на протеин С. Да. Ами да се молят. Тялото на детето да започне да произвежда протеин. Да си го произвежда това протеин. Вместо да го взима отвънка, да си го произвежда. Еми това е отговор. Да. Семейството на брат Пламен. Значи виждам едно малко корабче да плува в морето. Бяло корабче плува в морето. Пламен е домашна църква и ти да си пастирата. Това момче, което... Момчето 27 годишното, което има дух на самоубийство. От понеделник имах едно видение в кабинетите, където се учи анатомия в медицинските институти. Има едни скелети, които показват всичките кости на тялото и виждам такава закачалка, на която е закачен като скелет. Може би е свързано с смърт. Точно това самоубийство, това дух на самоубийство. Череп и кости, ако носят децата ви, свалете ги. Насете дух на самоубийство в домовете. И молитва за различни болести, която се молихме. Значи, звучи жизнерадостна тържествена музика. Ако се молим за изцелението на другите, Господ и нас ще ни изцелява. Искам да свидетел съм, че много често преди да хода на молитва, на молитвено събрание и въобще на църква, дявол прави разни примки,
и иска да ме спре да ме отида на църква, както беше и във вторник. Единия крак силно ме заболя, такава болка, че едва ли не мога да вървиш. Викам, дяволе, няма да ти мина номера, ще отида на църква, каквото и да стане. Болката изчезна, благодаря на Бога. Включвал се и сънливост и какво ли не друго, само и само да бъдеш спънат. Не се отказвайте, молете се, борете се и Бог ще ви. Бог да ви благослови. Нека да се помолим и за брат Мирослав, за... изпуснахме го, и за Красимир. Господи, молим ти за брат Мирослав, благодарим ти, че това, което ти, Душе Святи, показа, е истина и че това нещо ще бъде калцирано. Амин. И той ще бъде изцерен. Амин. И ще се върне при сина си и при Амин. Дъщеричката си. Амин. Тия малки дечица да имат баща. Амин. Молим ти съвършено да го изцериш. Но да изцериш и духа му, и душата му, защото го е нападнал дух на отчаяние и на униние. Освободи го този демон на униние, в името на Исус, душе на отчаяние и на униние. В името на Исус ти заповядваме да напуснеш духа, душата и тялото на Мирослав. Той е Божие чадо, напусни го, иди там, където Бог ти е определил място. Молим ти за сестра Йоанна, за нейните проблеми. Молим ти, Господи, и за всички наши сънародници по целия свят. Молим ти за нашите сънародници в Китай. Молим ти, бронирай ги, да не ги докосне лукавия. И сега си тръгваме от тук, но те молим ти, Господи, да бъдеш с нас, да ни пазиш по пътищата, да не паиш от пътно транспорт и происшествия, да не паиш от лъже пророци, от лъже учители, да не паиш от антихристи, от всички проповедници на фалшиви религии. Молим те да ни опазиш от настинки, от заболявания, от наранявания, от препавания, от падания. В Твоите ръце сме, прати ангелите си, да ни пазят и да ни помагат. Поклон на святото Ти име. Амин. За брат Мирослав, преминава през долината на мрачната сянка, но да не се плаши от зло. Видя се, че не е рак, че ще се оправи това видение, което ми се даде. Ще се калцира и сега точно това, брат, лекарите го калцират. Но какво да правим? Вярата...